39. Всички в командната зала гръмко приветстваха комодор Леши, докато вървеше към спускателната платформа под балкона. Той отговаряше на поздравите с спокойни кимвания и леки усмивки. Разбираше психологическата им нужда от празнуването, но същевременно съвсем ясно си даваше сметка, че войната съвсем не е свършила. Подобно на всички останали бунтовни колони, отхвърлящи управлението на мира в продължение на години, Емпирей щеше да се съпротивлява до край. Като командващ, негово задължение бе да ги доведе до този край колкото се може по-бързо. Както и предполагаше, Телторст го очакваше. Планът проработи според предвижданията ви, господин комодор, каза той, когато платформата стигна балкона. Леши забеляза, че гласът и изражението му са подчертано неутрални. Моите поздравления. Благодаря, отговори му Леши, сякаш Телторст говореше съвсем искрено. Камбъл. Емпирейските кораби се разпръснаха, сър, бодро доложи офицерът. Повечето се оттеглят към Сераф. Някои от по-силно засегнатите са се насочили към малка наблюдателна станция на няколко часа по-близо. А хармоничен. Потегли към Сераф незабавно след като вашата част напусна, отговори Камбъл. Сигурно можем да го настигнем, ако се наложи, измърмори Телторст. Несъмнено, отговори Леши, пристъпи покрай него към тактическия дисплей и преднамерено обърна гръб на адютора. Телторст яростно се бе съпротивлявал срещу плана му троянски кон. А сега, след успеха му, също така яростно възразяваше срещу решението на Леши да пусне лайнера и да се лиши от евентуални заложници. Нищо не можеше да задоволи този човек. Някакви признаци на съпротива. Все още не, каза Камбъл. Комуникационният трафик около планетата е много натоварен, но за сега нищо не се отнася към движението на корабите. С изключение на онзи, много значително се обади Телторст. За какво става дума? Попита Леши. Камбъл изгледа Телторст. Основният катапулт на системата е оттатък Сераф, каза той и чукна един клавиш. На тактическия дисплей се появи мигаща жълта точка, следваща орбитата на планетата. До сега не сме засекли никаква сериозна активност в онзи район. Положението със сигурност ще се промени през следващите няколко часа, намеси се Телторст. Те със сигурност ще се опитат да евакуират от системата част от лидерите и ценностите си. Настоятелно препоръчвам да се изпрати ескадрила изтребители, които да пресекат подобни опити. Препоръката е отбелязана, каза Леши и мислено я прати директно в дезинтегратора. Беше видял на какво са способни емпирейските бойни кораби и нямаше никакво намерение да изпраща и един изтребител на подобна идиотска акция далеч отвъд защитата, на Комитаджи. Що се отнасяше до него, ако лидерите на Сераф решаха да се откажат и да избягат, да бягат? И ако решаха да натъпчат джобовете си на тръгване, какво пък, тяхна си работа? Не са много нещата, които да действат по-деморализиращо върху населението от бягството на водачите му по време на криза. Особено на лидери, които задигат и държавната хазна преди да си плюят на петите. Леши знаеше от опит, че едно деморализирано население означава по-бързо и безусловно предаване. По-нататък. Това е основният катапулт, продължи Камбъл и чукна още няколко клавиша. Мигащата жълта точка изчезна и се смени с две зелени, едната точно до кръга, обозначаващ Сераф, втората, много по-далеч навън в системата. Там също няма никаква активност. Но открихме и втора, по-малка система от мрежа и катапулт недалеч от орбитата на Сераф. Не сме съвсем сигурни, сигналите са странни, но развойният отдел предполага, че е двупосочна връзка с подобна система от мрежа и катапулт при Ангелиада. Двупосочна връзка между мрежа и катапулт, ама че конфигурация. И сте забелязали някакъв кораб да тръгва натам? Да, сър, преди около 15 минути, каза Камбъл. Ангелиада се намира на 22 светлинни минути от сегашното ни местоположение, така че ако корабът наистина е тръгнал натам, ще се появи на другия край след 7 минути. Следя го с телескоп. Той погледна към Телторст. Адютор Телторст е на мнение, че целта му е да саботира мрежата на Ангелиада. Така ли? Леши се намръщи на Телторст. И с каква цел? Очевидно, за да ни задържат на страна от нея напрегнато, каза Телторст. Вече знаем, че най-добрата им защита е двойният сандвичев корпус, а корабите им за лов на ангели са снабдени именно с такива. И предполагате,
че събират ударна сила от ловни кораби около Ангелиада? Благо попита Леши. Толкова нелепа ли е подобна идея? Рязко каза Телторст. Или вече сте забравили онези въоръжени миньорски кораби, които се нахвърлиха срещу нас в системата на Лорелей? Макар и не особено ефективно, доколкото си спомням, отбеляза Леши. Въпреки това трябваше да признае, че идеята не е толкова нелепа, колкото изглежда. Емпирейските отбранителни сили като нищо можеше да вярват, че група въоръжени кораби, изскочили в мрежата на ниска орбита около Сераф, са в състояние да изненадат комитаджи. Камбъл. Претърсихме района за кораби, отговори Камбъл. За сега не сме открили никакви признаци, че там изобщо има нещо, да не говорим за организиране на ударна група. Но вие самият признахте, че лъченията размиват образа, контрира Телторст. Продължавам да твърдя, че не изглежда невероятно да са разположили поне няколко кораба. Покажете ми, нареди Леши, отиде до конзолата си и седна. Обърна креслото си към главния екран точно в мига, когато Камбъл извика телескопичното изображение на Ангелиада. Гледката бе толкова грандиозна, колкото очакваше. Беше виждал черна дупка и по-рано при едно от своите пътувания. Много по-голяма, много по-спокойна, дебнеща тихо в космоса подобно на невидим паяк в невидимата си паяжина, задоволяваща се да привлича материята в спирали около себе си и да я засмуква в бездната отвъд събитийния си хоризонт. Ангелиада беше точно обратното. Съвсем незначителен отвор в тъканта на пространството, тя изригваше светлина, радиация и частици с цялата ярост и сила на една малка звезда. Лъчението й отхвърляше всяка материя или слънчев вятър, които се приближаваха прекалено близо и ионизираха частиците още по-далеч. През слънчевите филтри, блокиращи най-ярката област при ядрото, визуалният ефект беше като огромен взрив в космоса, заобиколен от широка лента призрачна светлина. Подобно на пръстените на Сатурн или Демолиан. Или като ореол. Ореол около Ангелиада. Леши с усилие отклони мислите си от поетичните образи към суровата реалност на войната. Камбъл беше прав, там нямаше никакви следи от кораби. За съжаление, Телторст също беше прав. Блясъкът на ореола от ионизиран газ бе достатъчно силен, за да скрие от сензорите кораби с размерите на изтребител. За щастие, решението беше достатъчно просто. Разполагате ли с орбиталните данни на катапулта при Сераф? Разполагаме с общите данни, каза Камбъл. Екваториална орбита, на 200 клика височина. Ще получим повече подробности, когато се приближим. Направете го, нареди Леши. Когато пристигнем, заемаме позиция точно зад него, колкото се може по-далеч, но без да губим визуален контакт. Това приемливо ли е, адютор? Добави той и се завъртя към Телторст. Мисля, че да, каза Телторст. Поне за сега. Леши и Камбъл се спогледаха и комодорът забеляза лекото стягане на устните на офицера си. Камбъл също разбираше, нищо не бе в състояние да задоволи Телторст. Стато, върнете тактическия дисплей. Да тръгваме. Когато Чандрис пристигна пред правителствения дом, беше почти 10:30 и звездите слабо мъждукаха през светлините на Магаска. Изкачи 15-те мраморни стъпала към главния вход, като тихо проклинаше на всяко от тях. Бяха минали повече от 2 часа, откакто Костра бе изчезнал от болницата, и дългият и изнорителен процес на предположения и тяхното последователно елиминиране най-сетне я доведе тук. Ако не се намираше в тази сграда, просто не знаеше къде да го търси. Но имаше някакво чувство, че е вътре. Много лошо чувство. Коста, благородният идеалист и глупак, вече беше споменавал, че иска да се предаде. А сега, все още изцапан с кръвта от нападението на Трилинг, явно бе предприел решителната крачка. И всичко това, за да защити нея, Ханан Йорнина, несъмнено. Нищо, че всички стигнаха до решението, че за сега трябва да си затваря устата. Нищо, че заплахата от Ангелиада далеч надхвърляше всичко, което би направил мирът чрез него. Ако нещо е останало от него след като Форсайт е приключил, мрачно си помисли Чандрис. В този час външната врата естествено беше заключена. Още една досада в списъка. Тя я отвори за 30 секунди и се вмъкна вътре. Вратата към основната част на сградата зад рецепцията също се оказа заключена. Справи се с нея още по-бързо. Очакваше да е тъмно и пусто. За нейна изненада лампите светеха и доста хора сновяха из залите и кабинетите.
Всички бързаха или разговаряха с тревожни, приглушени гласове. Някои правеха и двете наведнъж. Беше много объркващо, все едно да влезеш в банка с фенерче и инструменти за разбиване на каса и да откриеш, че полицията е решила да си направи събрание вътре. Но старите навици бързо се задействаха и придадоха вида на арогантна и заета млада жена. Подобна роля я беше допускала на хиляди места, където не би трябвало да бъде, покрай хора, които би трябвало да се усетят. Бърз поглед в движение върху указателя и вече се изкачваше към петия етаж, където се намираха временните офиси на Форсайт. Дълбоко в себе си все още се надяваше, че Коста някак си е успял на време да овладее чувствата си и да запази тайната за себе си. Но покрай колкото повече служители минаваше, колкото повече откази от разговори чуваше, толкова по-ясно ставаше, че хората не са тук просто за да получат възнаграждение за извънреден труд. Те бяха гневни, разтревожени и оплашени. И непрекъснато се чуваше думичката мир. Което означаваше, че е дошла много късно. Косте наистина се бе предал. И нищо чудно вече да беше преместен на сигурно място в някой затвор. Тази малка разходка май се очертаваше чиста загуба на време, също като двата часа преди нея. Но тъй като така или иначе беше тук, нищо не пречеше да продължи. В крайен случай би могла да изкопчи малко информация от някой наивен чиновник. Стигна крилото на Форсайт и пристъпи към стъклената стена, която го отделяше от коридора. Очакваше да се озове в центъра на събитията, в края на краищата, залавянето на мирски шпиони не бе нещо, което се случваше всеки ден, пък било той на един върховен сенатор. Форсайт беше политик и дори да беше съвсем некадърен, би трябвало да изстиска всичко от подобно събитие. Но очакванията й отново се оказаха погрешни. Крилото беше съвсем слабо осветено и почти съвсем празно. Погледна през стъклото. Крилото до някъде приличаше по разположение на етажа на Амберсън Тумес, обширно външно пространство с няколко врати, водещи вероятно към лични офиси. Но докато приемната на Тумес се заемаше единствено от администраторката и рецепцията, помещението тук беше пълно с поне десетина бюра и работни станции. Значи това бе общото работно помещение. За миг тя се запита каква част от него заема Форсайт и каква се контролира от местните правителствени агенции. На всяка от вратите в задната стена имаше табела с име, но заради разстоянието и слабото осветление тя не можеше да ги разчете. В помещението имаше само трима души. Двама стояха до една от вътрешните врати и по позите и кобурите им личеше, че са стражи. Чандрис не ги беше виждала никога, но емблемите на куртките им показваха, че са служители от охраната на местното правителство. Третият човек обаче имаше много познато лице. Седеше леко прегърбен зад едно от бюрата. Светлината от компютърния дисплей хвърляше сенки върху разтревожената му физиономия. Това беше помощникът на Форсайт, Ронион. Нямаше начин да се справи с ключалката, не и пред погледите на двама отекчени стражи, наблюдаващи всяко нейно движение. За щастие, нямаше и нужда да го прави. Понечи да почука на стъклото, сети се на време, че Ронион е глух и размаха ръка. Ронион усети движението. Вдигна поглед и изведнъж загрижените бръчки по лицето му се изчистиха в някаква нетърпелива надежда. Скочи на крака, тромаво движение за човек с неговите размери, забърза към вратата и отвори, като възбудено жестикулираше. «Чакай малко», каза Чандрис и задържа ръката му, докато прекрачваше прага. «Не толкова бързо», добави тя, като се стараеше да произнася ясно думите. Знаеше, че Ронион може да чете по устните, но не бе сигурна колко добре ще се справи в полумрака. Със сигурност се справяше по-добре, отколкото тя, с жестовете му. Беше прелистила набързо речника за глухонеми преди два дни, докато седеше в склада на газела и чакаше Коста да дойде и да открадне ангела, но не бе запомнила всички знаци. Но знаенето на всички думи на един език не означава задължително, че можеш да разбереш говора на някой. Очевидно процесът на обучение беше дълъг. Ела, нека да седнем, поткани го тя, хвана го за ръката и го помъкна навътре, по-далеч от вратата. Добре, направи знак той и се остави да бъде заведен до най-близкото бюро. Чандрис би предпочела да отиде до неговото бюро и да види какво е чел на компютъра, но то се намираше прекадено близко до стражите. Дори да не разбираха езика на Ронион, те със сигурност щяха да подслушат нейната половина от разговора. А не искаше да бъде подслушван точно този разговор.
Настани Ронион зад бюрото и придърпа един стол и за себе си, като го постави така, че да е с гръб към стражите. Добре. Само че бавно, моля те. Кажи ми какво е станало. Господин Пирбазари доведе Джерико преди известно време, каза Ронион, като движеше ръцете си послушно и подчертано бавно. Каза, че бил шпионин. Чандрис потисна гримасата си. Значи се бе оказала права. Каза ли ти как са разбрали? Не зная. Предполагам, че господин Форсайт се е досетил. Той е много умен. Да, зная, съгласи се Чандрис. Значи беше права само наполовина. Косте не се беше предал сам. В такъв случай всички благородни изявления за нея и Дайви като за потенциални невинни жертви отиваха на вятъра. Ако Форсайт се покажеше от онзи кабинет и я видеше, най-вероятно щеше да стигне до абсолютно погрешно заключение. Той вътре с господин Форсайт ли е? Попита тя колкото се може по-невинно. Ронион се намръщи. Не, господин Форсайт не е тук, направи знак той. Само Джерико. Дойде ред и на Чандрис да се намръщи. Сам. Повтори тя, като се съпротивляваше на порива да се обърне и да погледне към вратата. Форсайт да заключи един мирски шпионин в собствения си кабинет и да си тръгне, като го остави самичък през цялата нощ. Но Ронион кимна. Господин Форсайт разговаря с него, после дойде господин Пирбазари, донесоха походно легло и храна, след което си тръгнаха. И един техник дойде и обърна ключалката. Лицето му за момент просветна от интересния спомен. Споменът избледня и изражението му отново стана загрижено. Какво ще правят Джерико? Нещо лошо ли? Не зная, отговори Чандрис, без да спира да мисли за кабинета. Значи онези двамата пазяха затворник, а не просто чакаха, докато свърши разпитът му. Но това беше безсмислено. Магаска със сигурност разполагаше с достатъчно затвори и арести за един такъв важен престъпник като мирски шпионин. Нямаше причина Форсайт да превърне кабинета си във временна килия. Освен ако върховният сенатор не искаше Коста да не разговаря с никого другиго. Внезапно всичко си дойде на мястото. Разбира се, Коста не би искал да отиде в затвора, целта му бе Ангелиада, а той не би могъл да стигне до там, ако бъде обвинен официално. Би направил всичко възможно да убеди Форсайт да отложи официалния арест, докато направи експеримента си, като вероятно благородно бе обещавал, че след като се върне, ще се предаде доброволно. И когато не бе успял, сигурно беше изиграл последния си кос. Фактът, че Форсайт не носи ангел. Значи господин Форсайт е говорил Джерико. Той каза ли ти нещо, когато излезе? Нареди ми да не казвам на никого за Джерико. Още докато правеше знаците си, изражението на Ронион започна да става несигурно. Охо! Май не трябваше и на теб да ти казвам. Всичко е наред, побърза да каже Чандрис. Сигурна съм, че е имал предвид да не казваш на хора, които все още не знаят. Ронион примигна. Нима ти знаеш? Чандрис затаидах, предусетила капана, в който можеше да се натика сама. Ако признаеше пред Ронион, че знае за Коста, щеше да го накара да говори по-свободно, но можеше да си навлече и обвинение в съучастничество, ако Ронион повториш разговора пред Форсайт. Но нямаше друг избор. Не и ако искаше да помогне на Коста. Да, зная. Каза ми преди два дни, когато обсъждахме какво да правим с Ангелиада. Ронион потрепери и приведе раменете си, сякаш искаше да се смали. Онова място е лошо. Очите му бяха като на подгонено животно. Изплаши ме много. Мен също ме плаши, увери го Чандрис. Плаши и Джерико, и много други хора. Тя леко се наведе към него. Затова Джерико и аз трябва да идем там. Трябва да разберем някои неща за него, за да не плаши никого повече. Можеш ли да ни помогнеш? Той се намръщи още повече. Не зная. От вълнението жестовете му ставаха по-бързи. Господин Форсайт ми каза да не казвам на никого, а сега ще се наложи. Ако ти помогна, страшно ще ми се ядоса. Повече ще се ядоса на мен, опита се да го успокои Чандрис. Ако загазиш, ще му кажа, че вината е моя и че ти нямаш нищо общо. Той сведе поглед към ръцете си. Изглеждаше, сякаш всеки момент ще заплаче. Но това няма да е вярно. Ти не ме караш да правя нещо. Господин Форсайт казва, че който направи нещо лошо, сам трябва да си поеме последствията. Прав е, призна Чандрис. Но прави изключение за самия себе си, добави мислено тя, като си помисли за фалшивия медальон. Но нямаше смисъл да го споменава.
Роньон очевидно бе доброволен съучастник в измамата, което означаваше, че Форсайт му е казал някаква глупост, за да го убеди, че в нея няма нищо нередно. Ако се опиташе да оспори подобно виждане, само щеше да го смути. «Искам да помогна», продължи Роньон толкова бързо, че тя едва успяваше да следи пръстите му. «Ти и Джерико много ми помогнахте, когато бяхме на кораба и се изплаших. Но господин Форсайт ми каза да не казвам на никого». «Да, зная». Чандрис докосна ръката му, за да го успокои. «Аз съм виновна. Не трябваше да те моля. Извинявай». Той примигна. «Няма за какво да ми се извиняваш. Не съм ти ядосен. Харесваш ми». Тя се усмихна. «И ти ми харесваш, Роньон». Думите й бяха съвсем искрени. В тази неподправена, почти детска невинност имаше нещо, което затрогваше някаква струна дълбоко в нея. Би предпочела да изтърпи всичко друго, но не и да го нарани. «Не се безпокой, ще се оправя. И двамата ще се оправим. И Джерико ли?» «И Джерико». Очите му изучаваха лицето й. След това бръчките се изгладиха и Роньон се усмихна. «Добре. Вярвам ти». «Добре». Чандрис се чувстваше виновна. Брои ли се за лъжа, измъчено се питаше тя, ако си с най-добри намерения, но същевременно нямаш ни най-малка представа как да изпълниш обещанията си. «Знаеш ли кога утре ще дойде господин Форсайт?» «Каза, че в 9, отговори Роньон. «Искаш да говориш с него за Джерико ли?» Тя се пресегна и хвана ръцете му. «Благодаря ти», тихо каза и ги стисна. «Ще се видим утре». Той се усмихна, също като дете, на което са му казали, че е послушно. «Лека нощ, Чандрис. Щастливи сънища». Тя преглътна. «И на теб, Роньон». Продължи да се усмихва и след като си беше тръгнала. Когато присъствието на Форсайт на Сераф стана известно след почти фаталното сблъскване на газела с Ангелиада, губернаторът предложи на видните гости първокласни лични стаи и временни офиси в правителствения дом. Форсайт прие само кабинетите. Корабът му беше снабден с всички удобства, с които можеше да се похвали и правителственият дом, освен това така беше по-лесно да стои на страна от любопитните очи на медиите. Седеше сам в командната стая на кораба с ПТФ ръка и разсеяно гледаше пистата на космодрума и блестящите в небето звезди. Наближаваше 3 сутринта, а той беше уморен, както никога. И също толкова уплашен, въпреки че за нищо на света не би го признал. Емот правеха всичко по силите си, трябваше да им го признае. За 7-те часа от началото на нападението на Мира успяха да съберат огромен брой изтребители, въоръжени патрулни кораби и дори използваха няколко научни станции и водоснабдяващи сателити, на които биха могли да се инсталират оръжейни платформи. Много преди Комитаджи да достигне Сераф всички защитни сили щяха да бъдат в пълна готовност. И никоя от тях нямаше да е в състояние да го спре. Форсайт въздъхна, мрачен и самотен звук в празната стая. Комитаджи беше твърде огромен, твърде мощен, твърде неразрушим. Емот можеха да хвърлят всичките си сили срещу него и пак нямаше да успеят да намалят чувствително нападателните му възможности. Когато димът се разсееше, Комитаджи щеше да продължи да е на мястото си. В орбите над един напълно безпомощен свят. Форсайт отпи от питието си, без да усеща вкуса му, и си представи мрачния сценарий. По време на битката при мрежата командирът на Комитаджи беше предпочел да унищожи собствената си ракета, вместо не представляващия вече заплаха катапултиращ кораб. Дали щеше да прояви така въздържаност и снисхождение към една завладяна планета, пълна с цивилно население? Или сдържаността му щеше да зависи от това колко бързо ще се предадат победените? Дали желанието за мъст щеше да се увеличава пропорционално с всяка дръскотина, която Емот нанесеше върху корпуса на Комитаджи? Форсайт бе наредил населението на Сераф да не бъде информирано за предстоящата атака, като изтъкна, че така поне ще прекарат една последна спокойна нощ. Дали хората щяха да приемат доводите му през приближаващия следобед, когато грозната истина изведнъж се изправеше пред тях? Дали мъжете и жените от Емот щяха да го разберат, ако изведнъж хвърляше цялата им усилена работа на вятъра и предадеше Сераф на Мира без нито един изстрел? Какво му повеляваше дългът на върховен сенатор в такава ситуация? Да задоволи гордостта, като допусне и двете страни да понесат колкото се може повече загуби?
Да дари обожествяващия парите мир с една пирова победа, като го накара да унищожи по-голямата част от онова, което ще завладее. Или да приеме неизбежното, да предаде в ръцете на врага един непокътнат свят и да запази живота на хората, на които се е заклел да служи. Докосна медальона на гърдите си и се замисли за онези събрания на Върховния сенат, на които беше участвал на Ухуру. За раздразнението, което изпитваше, когато виждаше колко спокойни и уверени са неговите носещи ангели колеги. Твърдо убедени, че методите им са правилни, че резултатите от действията им са най-добрите за хората на Емпирей. Дали това спокойствие бе просто иллюзия? Страничен ефект от овчедушната нагласа, която създаваха ангелите? Или в него имаше нещо повече? Дали ангелите всъщност не правеха носителите си по-мъдри? Форсайт не знаеше. И изглеждаше все по-сигурно, че никога няма да узнае. Дори да вземеше ангела от Ронион още сега, ефектът, какъвто и да бе той, нямаше да е достатъчно бърз, за да се прояви преди пристигането на Комитаджи. Но поне щеше да може да се измъкне от всичко, което би казал Коста. Изсумтя пренебрежително. Кого всъщност се опитваше да залъже? Нищо не бе в състояние да затвори устата на Коста. Хлапето имаше свои собствени задачи, мирски задачи, и в мига, в който се окажеше пред публика, всичко щеше да излезе наяве. Че върховен сенатор Аркин Форсайт, висш емпирейски служител, напълно преднамерено е престъпил закона. Нямаше начин да скрие подобно нещо. Нямаше начин да доведе нещата до там неговите думи да се изправят срещу думите на Коста. Ронион знаеше всичко за схемата. И независимо от всички усилия, които Форсайт бе положил, за да му даде някакво разумно изглеждащо обяснение, след започването на разпитите всичко щеше да излезе наяве. Ронион беше прекалено честен и простодушен, за да се впусне в извинения, измислици и увъртания. Просто ясно щеше да каже цялата истина. Какво щеше да си помисли народът на Сераф, когато я разбереше? Какво щеше да си помисли Пир Базари? А всички онези офицери и войници от Емот, които в момента даваха всичко от себе си? За съжаление, той много добре знаеше какво. Преди месеци заради подобно разкритие биха поискали незабавно прекратяване на кариерата му. Но сега последиците щяха да са много по-лоши. Каквито и заповеди да дадеше сега, утре те щяха да бъдат разглеждани като манипулации на един корумпиран политик с цел лична полза. Предаване без бой. Продал се е на мира срещу осигуряването на непокътнат емпирейски свят. Борба до последния човек. Подкупен да погуби силите на Емот, като ги хвърля срещу очени дно непобедимия мирски кораб. И в двата случая разгласяването щеше да доведе до несигурност и объркване сред хората и да породи подозрителност и враждебност спрямо техните лидери. И независимо дали Сераф щеше да се предаде с или без бой, същото това подозрение най-вероятно щеше да доведе до създаването на стотици партизански групи. Мъже и жени щяха да насочат гнева, отчаянието и срама си от Форсайт към окупаторите, това щеше да доведе до проливането на повече и повече кръв, докато накрая мирът не решеше, че Сераф не си струва разходите и е по-целесъобразно да бъде унищожен. И всичко това само защото Коста по някакъв начин се беше добрал до тайната му. Ако обаче Форсайт му позволеше да я разкрие. Най-голямото добро за най-голямото мнозинство, сети се той за древната мярка. Ако Коста беше заплаха само за него, нещата щяха да стоят по друг начин. Форсайт беше взел своето решение и с готовност би поел последиците от действията си. Ако баща му го бе научил на нещо, то бе именно това. Но не ставаше дума само за него. Коста се бе превърнал в заплаха за народа на Сераф и за цял Емпирей. За народа, който Форсайт се бе заклел да защитава. А като доказан мирски шпионин във военно време, Коста вече бе заложил живота си. Откъм кабинета му се разнесе тих мелодичен, звън древният часовник на баща му отмери 3 часа. Ще стане лесно, помисли си Форсайт. Мислите изглеждаха толкова далечни, сякаш принадлежаха на някой друг. Утре щеше да отиде в правителствения дом в 9, както бе казал на Пир Базари и Ронион. Щеше да влезе сам, скрил пистолета на Пир Базари под сакото си, за да разпита Коста. Внезапен вик, заповед да стои на място, един изстрел, и всичко щеше да свърши. Етажът щеше да гъмжи от чиновници и сътрудници и всички с готовност щяха да свидетелстват за онова, което са чули. А може би щеше да извади късмет. Може би Коста наистина щеше да се нахвърли върху него.
Така нещата щяха да станат още по-лесни. Тежко се изправи и се повлече към кърмата, за да поспи няколко часа. В 9.05 всичко щеше да е приключило. Коста щеше да замълчи завинаги и той щеше да посрещне комитаджи с бистерум. Най-голямото добро за най-голямото мнозинство. По пътя към каютата допи остатъка от питието. Все още нямаше вкус. 40. Успокой се, момиче. Ханан леко се беше задъхал по стъпалата на правителствения дом. Върхът на свития му чадър потропваше ритмично по мрамора и отмерваше крачките им. Знаеш целия трик и имаш на разположение вроден талант. Всичко ще мине като помет и масло. Надявам се, промърмори Чандрис и го погледна. Не се тревожеше за плана на Ханан, а за самия него. Въпреки гръмките му декларации, че е напълно готов за една малка разходка, беше готова да се закълне, че всяка крачка му причинява болка. Но никога не би допуснала подобно нещо, ако трябваше да съди само по приказките му. Всичко ще мине като помет и масло, успокояващо повтори той. Щом си видяла имената им в указателя, няма начин да не успеем. 10 минути максимум и всичко ще е готово. Чандрис леко се беше прегърбила от непривичната тежест на късото, но тежко пълто, което беше навлякла. Щом казваш? Казвам. Просто се успокой. Влязоха в сградата и приближиха рецепцията, където седеше жена на средна възраст. Моите почитания, тежко каза Ханани и подаде една от засуканите визитни картички, които Чандрис и Орнина бяха измислили и отпечатали на газела преди по-малко от 2 часа. Аз съм доктор Грайдли Фаулер, психиатър. Това е помощничката ми Ясин Татин. Трябва незабавно да се срещнем с главен секретар Симтраск в офиса на инспектор Дамат. А, разбира се. Администраторката се взираше във визитката. Ще се обадя на господин Симтраски. Незабавно, уважаема госпожо, незабавно, настоя Ханан, заобиколи бюрото и се насочи към вратата, водеща в същинската част на сградата. Направи 3 стъпки преди жената от рецепцията да проумее какво става. Чакайте. Трябва да съобщя за вас в офиса на инспектор Дамат, каза през рамо Ханан и насочи заповеднически чадъра си към нея. Незабавно. Но продължението на протеста и заглъхна, щом Ханан отвори вратата и продължи. Чандрис го следваше по петите. Свърши работа, промърмори Ханан, докато вървяха по коридора. Накъде? Асансьорът е и там. Трябва ни 5-ти етаж. Адамат. На 2-ри. Ще се разминем с главния секретар. Да направим нещата съвсем сигурни. Ханан забави крачка. Не искаме да се сблъскаме с него по стълбите. Приближиха небрежно асансьора и натиснаха копчето. Вратата се отвори и двамата влязоха в празната кабина. Чандрис натисна копчето за 5-ти етаж и потеглиха. Разнесе се отдалечаващото се тропане по вратата, придружено от възмутени възгласи. Това си е чист удар, твърдо си каза тя. Никой няма просто да ни се смее, ако ни пипнат. Пое дълбоко дъх и се приготви да изиграе ролята си. Нищо учудващо, че крилото на Форсайт беше много по-населено, отколкото през нощта. Ронион не се виждаше никъде, но двамата стражи все още стояха пред вратата. Всъщност бяха нови, явно през последните няколко часа бе имало смяна. Това беше добре, последното нещо, което и се искаше, бе някой да я познае. Дръпна вратата и я задържа, докато Ханан пристъпи вътре с изражението на сериозния, арогантен и доста неприятен доктор Грайдли Фаулер. Секретарката седеше точно до вратата и подреждаше новодошлата поща. Ханан тръгна направо към бюрото й. Аз съм доктор Фаулер, обяви той и за повече тежест чукна с чадъра в пода. Докато жената вдигаше поглед, той погледна надолу към пода до нея и се наведе. Успя незабелязано да събори един дебел плик и незабавно го вдигна. Ето. Изпуснахте това, добави той и хвърли небрежно плика върху останалата купчина. Имам спешна и неотложна среща с господин Симтраск. Бъдете така добра да ме заведете при него. Секретарката примигна. Господин Симтраск не е тук, объркано каза тя. Той е разбрал, че трябва да се срещне с вас в офиса на инспектор Дамат. На инспектор Дамат. Изръмжа Ханан. Онази мърла на рецепцията е объркала всичко. Господин Симтраск и инспектор Дамат трябваше да се срещнат с мен тук. Идете да ги извикате. Секретарката се намуси. Сър. Чандрис не изчака да изслуша останалата част от разправията.
Повече от сигурно беше, че Ханан ще излезе победител. Промъкна се зад двамата към едно временно освободено бюро, тайно извади от ръкава си един плик и го остави на бюрото. Хвърли поглед върху табелата, човекът се казваше Булунга, и продължи към един по-възрастен мъж, който намръщено се бореше с компютъра си няколко бюра по-нататък. Табелата го идентифицираше като господин Самак, Министерство на земеделието. Извинете. Неуверено се обади тя. Мъжът раздразнено вдигна очи. Да. Имате писмо, господин Самак. Тя извади от джоба на пълтото си плик и му го подаде. Той навъсено погледна плика. Няма обратен адрес. Няма марки. Откъде е? Чандрис разпери ръце. Откъде да знам? Съвсем отскоро работя тук. Дори не знаех къде да го отнеса, докато той не ми каза. Дал ви е моето име. Откъде иначе ще го знам? Попита Чандрис. На плика няма дори адрес. Просто ми посочи вратата, каза ми името ви и ми нареди да ви го предам. Значи е от някой, който е в сградата? Самак подозрително разглеждаше плика. Човек без никакво чувство за хумор, реши Чандрис, който през всички години винаги е бил в края на опашката за професионални шеги. Инстинктите не й бяха изневерили, беше избрала идеалната жертва. Как изглежда? О, момент, каза Чандрис и хвърли бърз поглед назад. Господин Булунга се беше върнал на бюрото си и се мръщеше, докато отваряше своя плик. С къса тъмна коса, тъмни очи и кръгло лице, продължи тя, описвайки Булунга колкото се може по-точно, но не така, че да стане прекадено очевидно. С късо тъмно синьо сако и сива вратовръзка. Май имаше някаква червена шарка по вратовръзката, не си спомням каква точно. Хе-ме-ме-ме, изръмжа Самак и започна да разрязва плика с нощчето за писма. Добре. Свободна сте. Да, сър, покорно каза Чандрис и отстъпи назад. Взе някакви листа от съседното празно бюро и продължи нататък, като се преструваше, че задълбочено ги изучава, докато чакаше началото на фойерверките. Чакането не продължи особено дълго. Самак се намусваше все повече и повече, докато четеше скълъпеното от Ханан писмо, лицето му застрашително почервеня. Четири бюра по-нататък Булунга претърпяваше подобна трансформация, в неговия случай от леко раздразнение в пълно изумление и гняв. Пръстите му побеляха от стискане на хартията. Самак изригна първи. Трескавият му поглед фиксира Булунга, той скочи от стола си и отиде до бюрото му. Ти ли ми прати това? И пъхна листа пред носа му. Булунга имаше вид на човек, който в нормални ситуации е доста кротък. Но точно в този момент изобщо не беше в миролюбиво настроение. Разкарай това нещо от лицето ми. Изръмжа той и го изгледа яростно. Какви ги дрънкаш, подяволите? Сива вратовръзка с червена шарка, обвиняващо заяви Самак, посегна към вратовръзката на Булунга и я измъкна над сакото му. Значи си бил ти. Изобщо не знам какви ги дрънкаш. Рязко отвърна Булунга и издърпа вратовръзката си от ръцете на Самак. А като става дума за писма, какво е това? Извика той и размаха своя лист пред Самак. Какво става тук, за Бога? Промърмори от съседното бюро някакъв мъж в сив костюм. Чандрис хвърли поглед към табелата му, Войоховиц. Страхувах се, че ще стане така, с леко треперещ глас му каза тя. Онзи човек там, господин Самак, е избягал от... Самак. Невярващо възкликна Войоховиц. Но той работи тук от... Ами, вече почти 5 години. Това е в стила му. Чандрис леко повиши глас, за да може Войоховиц да я чува сред разгорещяващия се спор. Доколкото можеше да се съди по вида им, Самак и Булунга бяха на крачка да се сбият, а целият офис беше зарязал работата си и ги наблюдаваше потресено. Крие се за известно време някъде и изглежда съвсем нормален. И изведнъж побеснява. Войховиц хвърли поглед към двамата стражи. Някой трябва да направи нещо. Защо всички стоят? Чакаме съответните органи, каза му Чандрис. Забеляза как в другия край на стаята Ханан шепне потайно на друг шокиран служител. Същата история, само че в неговата версия избягалият луд беше Булунга, а не Самак. Погледите им се срещнаха. Освен. Ами да, идете да поговорите с него. Аз. Войоховиц изглеждаше така, сякаш му предлагаха да поплува в басейн, пълен с крокодили. Шегувате се. Аз съм психиатър, господин Войоховиц, строго му напомни Чандрис. Никога не се шегувам.
Вие сте негов колега и сте един от малцината, на които той има доверие. Вие сте човек, когато той ще изслуша. Не, не. Запротестира Войоховид. Не аз. Та той почти не говори с мен. Не дайте да спорите, непреклонно каза Чандрис. Познавам този човек. И независимо дали го разбирате или не, той ви уважава. Хайде, поговорете с него. Ще ви се развика, той винаги крещи, когато е в такова състояние. Но, повярвайте ми, ще ви послуша. Но. Или отивате още сега, или ще се наложи да чакаме органите. Няма да ги послуша така, както би го направил с вас, и може би ще прибягнат до физическа сила или дори ще използват газ, за да го укрутят. Да не искате това да се случи само защото не искате да бъдете герой? Не беше сигурна дали споменаването на газ свърши работа, или магическата думичка герой. Но резултатът бе на лице. Войоховид си справи рамене, бутна стола си назад и стана. Добре. Вие сте психиатърът, каза той и тръгна напред. В другия край на стаята шранът на Ханан внезапно взе решение, кимна и също се насочи към свадата. Какво става тук? Прогърмя нечий глас достатъчно силно и властно, за да се чуе дори през виковете в средата на стаята. До самата врата стоеше белокос мъж. Очевидно главният секретар Симтраск се беше върнал от напразното препускане към офиса на инспектор Дамат. Ханан беше готов и още щом мъжът направи една крачка, се озова до него, хвана го под ръка и започна настоятелно и тихо да му говори. Междувременно свадата в центъра продължаваше, без никой от вече четиримата участници да обръща и най-малко внимание на Симтраск. Нещата вече достигаха точката на кипене. Като се държеше плътно до стената, Чандрис се промъкна близо до двамата стражи, които все още стояха до вратата на Форсайт. Както всички останали в стаята, те наблюдаваха надигащата се буря с нарастващо напрежение. Още само една капка. Симтраск гневно дръпна ръката си от Ханан и тръгна към спорещите. Ханан окуражаващо го тупна по рамото и кимна на Чандрис. Чандрис бързо се доближи до по-близкия страж и го сграбчи за ръката. Внимавайте, изсъска тя. Онзи с сивия костюм, Войоховиц, каза, че имал нож. В същия миг Симтраск стигна до групичката, сграбчи ръката на Самак и се обърна на една страна. И пред стражите изникна един чудесен профил с стърчащата дръжка на нож, която Ханан бе залепил за сакото му. Стражът до Чандрис изруга и се хвърли напред. Другият вече беше извадил телефона си и набираше номера за спешни случаи. Лекарска помощ в крило 501. Първият страж стигна до Симтраск, обърна го. И с приглушен трясък димната граната в плика, който Ханан бе сложил върху бюрото на секретарката, се взриви. Гъст бял облак запълзя към тавана. Някой изпищя. Противопожарната система на помещението реагира по-трезво. В момента, в който димът стигна сензорите, пожарогасителите се включиха. Стаята се превърна в хаос от викове, писъци и панически бяг към изхода. Вторият страж тръгна напред, като крещеше на всички да запазят спокойствие. Бързо! Надвика Ханан шума и пъхна чадъра си в ръцете на секретарката. Вземете! Пазете бюрото си! Тя автоматично го взе, автоматично го вдигна и натисна копчето, за да запази безценните си хартийки от ситния дъжд, който се сипеше върху тях. И нададе писък, който заглуши всичко останало, защото 4 ярко отцветени гущерчета изскочиха от върха на чадъра и затичаха из помещението. Чандрис не изчака продължението, а отвори вратата на офиса на Форсайт и се вмъкна вътре. Почти се сблъска с Коста, който стоеше точно до вратата и слушаше шума отвън с растящо безпокойство. Чандрис! Възкликна той. Какво става? Измъкваме те, каза му тя и смъкна пълтото си. Имаш ли нещо за взимане? Не. Очите му се разшириха при вида на лекарската престилка, която Чандрис носеше под пълтото. Как по? Идват лекари и се носят слухове за бой с ножове, каза тя. Обърна пълтото наопаки, от едната му страна имаше ярко червено петно. Ти си една от жертвите. Обличай се. Не мога да повярвам, клатеше глава той, докато навличаше пълтото. Как по дяволите успя да направиш всичко това? Постъпих на работа на един кораб в качеството на лудия шут на капитана. Тя бързо огледа положението навън и отвори вратата. Не забравяй, ти си намушкан. Излязоха, Чандрис придържаше Коста през кръста, а той притискаше кървавото петно и залиташе.
Пандемониумът отвън не бе стихнал ни най-малко. Всъщност, с пристигането на още двама от охраната и на трима лекари положението се влошаваше. Чандрис поведе Коста към вратата, като се стараеше да заобиколи бъркотията колкото се може по-отдалече. Почти стигнаха, когато един от лекарите се огледа и я забеляза. Взех този, извика му Чандрис. Останалите са в кабинета отзад. Побързайте. Той кимна, сграбчи единия от колегите си и започна да си пробива път през тълпата. Чандрис и Коста стигнаха вратата и се измъкнаха навън. Изхвърлиха окървавеното пълто и престилката на стълбите. След минута бяха на улицата. Ханан ги чакаше в таксито за дъгъла. Ето това се казваше шедьовър. Ухили се той, докато двамата се вмъкваха в колата. Знаеш ли, Чандрис, имаш данни за истинска шоу-звезда. Предпочитам по-тихия живот, благодаря, каза тя. Какво беше написал в онези писма? Професионална тайна. Той се ухили, но Чандрис виждаше, че е изтощен. И че го боли много. Е, Джерико, къде да те хвърлим? Нагазила, каза Коста. Вече трябва да е готова, нали? Да, каза Ханан и се намръщи. Естествено, даваш си сметка, че тя е най-очевидното място и ще те потърсят най-напред именно там, след като се оправят с бъркотията горе. Да се надяваме, че за тях не е прекадено очевидно, твърдо каза Коста. Но каквото и да става, отиваме на Газила. Той погледна Чандрис. Трябва да си направя експериментите. Пожарогасителите вече бяха спрени и най-истеричните участници, избутани навън, но когато Форсайт пристигна, продължаваше да цари хаос. Какво е станало тук? Раздразнено попита той. В първоначалната бъркотия получи 5 различни отговора, всички противоречиви и до един абсолютно безсмислени. Едно обаче стана ясно като зимна утрин. Коста беше изчезнал. Той бавно пресече стаята към отворената врата на офиса си. Стъпките му се съпровождаха от неприятното хрущене на офис оборудване, шумолене на разпилени хартии и жвакане на подгизнал килим. Кога се случи? Обърна се той към мокрия главен секретар. Преди по-малко от 15 минути, господин върховен сенатор, отговори секретарят. Изглеждаше виновен, объркан и вбесен едновременно. Някакъв човек се представи за... Благодаря, чух. С рязко движение на ръката Форсайт му направи знак да се разкара. Влезе в офиса си и се огледа. Тежестта на скрития под сакото му пистолет тежеше на душата му като буца в твърдена вина. Пистолетът, с който възнамеряваше да застреля Коста. Пистолетът, с който хладнокръвно беше планирал да убие човек. Как по дяволите бе могъл да си помисли за подобно нещо? Поклати глава. Какво ставаше с него? Личното му решение да не приеме Ангела се основаваше на чисти морални принципи. Или поне така смяташе. А сега, за да прикрие същото това решение, беше готов да извърши убийство. Възможно ли бе всички други да са прави? Да не би ангелите наистина да бяха нещо, от което се нуждае всеки политик? Възможно ли беше баща му да е грешил? Зад него се разнесе енергично шумолене на мокра хартия. Господин върховен сенатор. Пир Базари беше запъхтян. Току-що чух. Изчезнал ли е? Форсайт кимна. Изчезнал е. Пир Базари изруга. Незабавно ще вдигна тревога. Ще го пипнем. Него и останалите от мирската група. И понечи да тръгне. Не си прави труда. Форсайт го хвана за ръката. Няма никакви мирски командоси. Какво искате да кажете? Намръщи се Пир Базари. Огледай се. Форсайт посочи служителите, които разчистваха неразборията. Никой не е пострадал, няма истински поражения, никакви оръжия, ако изключим онзи бутафорен нож. Не можеш да очакваш подобен финес от хора, построили кораб като комитаджи. Тогава кой? Кой друг би могъл? Нашата млада гратисчийка и професионална мошенничка. Чандрис Лалаша. Пир Базари сбърчи чело, после бавно каза. Аха. Но имало и някакъв мъж. Форсайт се поколеба. От описанията беше очевидно, че мъжът е Ханан Дайви, съвсем прясно изписан от болницата. Но явно Пир Базари все още не бе в течение на всичко. Може би е някой от приятелите й. Тя е тук от месеци. Предостатъчно време, за да установи нови запознанства. Тогава откъде да започнем издирването? От обичайните свърталища? Както казах, не си прави труда, каза Форсайт.
Имаме по-важни грижи, за да се занимаваме с някакъв дребен шпион и ни престъпните му другарчета. Знаем ли вече кога ще пристигне комитаджи? Пирбазари пое дълбоко дъх. Около 2 след обед. Цялото му същество се бунтуваше. Сър, настоятелно ви съветвам да промените решението си. Коста може да е наистина незначителен шпионин, но е в състояние да създаде сериозни проблеми. Особено ако се свърже с престъпния свят. Най-малко ми позволете да изпратя някого на газила, могат да решат да спрат там, за да вземат някои неща и да приберат наличните пари на Дейви. Не, твърдо каза Форсайт. Не смяташ ли, че не са премислили всичко? Накъдето и да са решили да бягат, вече са тръгнали натам. Да, сър. Пирбазари очевидно още не беше убеден, но разбираше от заповеди. Има и новини от Ангелиада. Форсайт се намръщи. Още проблеми в най-неподходящия момент. Да вървим. Ще ми разкажеш по пътя към генералния щаб. Добре, Коста, помисли си той, докато минаваха през хаоса, оставен от Чандрис и Ханан. Щом наистина искаш да идеш до Ангелиада, действай. Дължа ти поне това. Ами ако всичко бе само уловка? Ако Коста само заиграваше с симпатиите и страховете му, за да се измъкне и да започне да върши саботажите, от които се опасяваше Пирбазари? В такъв случай също бе свободен да действа. И в двата случая последиците щяха да паднат на главата на Форсайт. Изкупление за греха на неговата лъжа. И за греха на гордостта. Когато таксито стигна до Кана Газела, полиция нямаше. Но имаше един посетител, който възбудено крачеше пред портала. Ронион. Озова се до таксито още преди колата да е спряла напълно. Чаках ви. Ръцете му се движеха толкова бързо, че Чандрис едва успяваше да следи знаците. Всичко е наред, Ронион, ето ни. Чандрис отвори вратата и се измъкна навън. Добре ли си? Голяма беда. О, Джерико. Добави Ронион, като забеляза слизащия Коста. Господин Форсайт, пусна ли те? Какво става? Промърмори Коста и се обърна, за да помогне на Ханан. Можеш ли да го разбираш? Горе-долу, отговори Чандрис, като задържа лицето си така, че Ронион да вижда устните й. Винаги бе мразила хората да говорят зад гърба й. Ронион вероятно изпитваше същото. Казва, че е станала беда. Да, обзалагам се, изсумтя Коста. Беда с Ангелиада, каза Ронион. Движи се. Казва, че Ангелиада се движи, преведе Чандрис. Какво? Изпухтя Ханан, докато се измъкваше от колата. Как така се движи? Променя орбитата си, каза Коста. Помощникът на Форсайт Пирбазари каза това през нощта. Опитах се да им разкажа за експериментите, показващи наченки на разум у ангелите, и какво би могло да означава това за Ангелиада, но не ми повярваха. Очите на Ронион се разшириха. Разум? Искаш да кажеш, че Ангелиада е умна? Не сме сигурни, призна Чандрис и се огледа. Все още никаква полиция, но нещата можеха да се променят всеки миг. Да влезем вътре. Ще ни е много по-удобно. Айорнина сигурно е приготвила чайника, добави Ханан. Той видимо куцаше. Последният стигнал ще мие чиниите. Орнина наистина беше приготвила чайника. След 5 минути всички се бяха скупчили около масата в мъничката кухня с чаши димящ чай пред тях. Добре, да задълбаем малко по-подробно по въпроса, обади се Ханан. Да предположим, че мога да приема тези небивалици, че Ангелиада е станала разумна. Което не се отнася за теб, промърмори Орнина. Но дори да го приема, продължи Ханан, без да обръща внимание на коментара, как е възможно да променя орбитата си. Върху нея не действат никакви сили, а тя не разполага с реактивни двигатели. Всъщност, в известен смисъл разполага, каза Коста. Фокусирани радиационни изригвания. Може да ги използва като реактивен двигател. Един витионен двигател. Опитах се да разпитам Пирбазари дали са част от това, но така и не получих отговор. Част от кое? Попита Ханан. Проблемът е, че това е много бавен начин на придвижване, обясни Коста. Ионните двигатели просто не са достатъчно мощни за подобно ускорение. Щом Ангелиада се е придвижила толкова, че да се стигне до евакуиране на станцията, трябва да има още някакъв начин за движение. Чакай малко, намеси се Орнина. Евакуация на централата ли? Никога не евакуират централата. Вече е празна, размърда пръсти Ронион. Може и да не са го правили, но сега става точно това, каза Коста.
Форсайт даде заповедта с нощи. Не зная дали е била изпълнена. Ронион казва, че е изпълнена. Чандрис продължаваше да следи жестовете му. Пратили са сувалка. И в 4 сутринта всички са се върнали на Сераф. Орнина поклати глава. Не мога да повярвам. Централата работи непрекъснато отпускането и преди 18 години. Да не настъпва краят на света? Може и да не си далеч от истината, мрачно каза Коста. Ронион, знаеш ли дали са изключили всичко на тръгване? Не зная. Никой не спомена нищо за това. Да се надяваме, че не са. Коста гледаше в чашата си. Присви тревожно очи. Катапултът ще ни трябва. Не можеш да избягаш оттам, Джерико, каза Орнина. Катапултът е свързан единствено с ловната мрежа на Сераф. Нямам намерение да бягам, каза Коста. А що се отнася до ловната мрежа? Ронион, какво още казаха за Ангелиада? Приближава се до станцията. Нали тя е онова, което прилича на голям паяк? Колко се приближава? Попита Чандрис. Много, отговори Ронион. Не зная колко, но е наистина странно. Казват, че се движи нагоре и надолу и че стреля по станцията. Стреля по станцията ли? Намръщи се Ханан след превода на Чандрис. С какво разполага за стреляне? Сигурно говори за нови радиационни изригвания, каза Коста. Насочени към централата. Вече е изгонила всички оттам. Сега иска да се махне и самата станция. Иска. Думата отекна в съзнанието на Чандрис като звън на камбана. Иска. До този момент не беше вярвала на теорията на Коста за разумна и злонамерена черна дупка. Или поне не съвсем. Сега, от тази една единствена думичка, повярва. Ангелиада наистина беше жива и разумна. И мразеше хората. Хората на станцията. А може би и хората на Сераф. Господ да им е на помощ. Джерико, казваш, че трябва да има и нещо друго освен изригванията, за да може така да променя посоката си, обади се Ханан. Какво например? Например, съвсем нови физически закони, съвсем откровено каза Коста. Мразя да се обвързвам с идеи за мистериозни сили, непознати на човечеството. Но в този случай май нямам друг избор. Нещо движи Ангелиада, и това не е никоя от силите, които сме регистрирали. Да, но как е възможно подобна сила да остава скрита от нас? Възрази Ханан. А с колко черни дупки се познаваме отблизо? Контрира Коста. Всякакви странни неща стават на събитийния хоризонт, от огромни приливни сили до промяна на хода на времето. Аз лично гласувам, че това има нещо общо с гравитацията, или поляризация на гравитационните полета, или нещо свързано с хода на времето. Не знаех, че физиката се е превърнала в демокрация, промърмори Ханан. Не, каза Коста. Когато казах, че гласувам, имах предвид теорията, за която ще рискувам живота си. А може би и живота на всички нас. Чакай малко, успокой топката, каза Чандрис. Тук кой рискува? Не можем да допуснем Ангелиада да се придвижи до Сераф, ако го пожелае, каза Коста. В момента си играе с гравитацията и се учи как да я използва. Затова подскача нагоре-надолу по орбитата си. Но рано или късно ще стане доста добра. Ако вече не е станала. Орнина потрепери. Ако атакува централата, значи е станала доста уверена. Уверена черна дупка, поклати глава Ханан. Ама че израз. И какво ще правим? Попита Чандрис. Единственото нещо, което можем да направим. Коста я погледна право в очите. Ще се отървем от нея. Какво? Тя примигна. Ще използваме катапулта на централата да я изхвърлим някъде, каза той. Някъде дълбоко в междузвездното пространство, където ще може да си играе само с най-слабите гравитационни полета. И как ще стане това? Попита Ханан. Орнина е права, катапултът е свързан единствено с мрежата тук. Тогава просто трябва да изключим мрежата тук, каза Коста. Трябва да има начин да се изключва от централата. Само трябва да уцелим кодовете. Ами ако не се получи? Възрази Ханан. Ами ако просто катапултът престане да работи? Тогава здравата загазваме, призна Коста. Но трябва да рискуваме. Поне що се отнася до мен. Да предположим, че всичко стане както казваш, обади се Чандрис. И какво от това? Ангелиада е по-масивна от ловен кораб. Сигурен съм, че катапултът може да се рекалибрира, каза Коста.
Просто трябва да се въведат нови числа и да се подаде необходимото количество енергия. Ами ако не можеш да го направиш? Не отстъпи Чандрис. На изкуственото осветление лицето на Коста сякаш леко пребледня. Тогава пак загазвам. Но все пак трябва да се опита. Ханан и Орнина се спогледаха и Чандрис усети размененото мълчаливо послание помежду им. Добре, бодро каза Ханан и понечи да се изправи, аз ще подготвя кораба. Краят на изречението се превърна в болезнен стон и той замръзна с изкривено от болка лице. Ханан! Възкликна Орнина и го хвана за ръката. Не, ти ще се върнеш в болницата, твърдо каза Чандрис, стана и хвана другата му ръка. И двамата, Коста и аз ще откараме кораба до Ангелиада. Стига глупости, каза Ханан през зъби. Няма да се справите самички. Със сигурност няма да се справим, ако помъкнем и теб, възрази Коста и се приближи до Чандрис. Чандрис, ще помогна на Орнина да го изведе. Ти излез и извикай такси. Някой стеснително я докосна по рамото. Тя вдигна очи и забеляза, че Ронион също се е изправил. Аз ще извикам таксито, предложи той, загледа на Ханан, сякаш беше ранено кутре. Ти започни да подготвяш кораба. Сигурен ли си, че искаш да се въвлечеш във всичко това? Намръщи се Чандрис. Не съм много умен, направи знак Ронион. Но зная, че Ангелиада наранява хора. Искам да помогна. Чандрис се поколеба. Наистина не и се искаше Ронион да си навлича проблеми с Форсайт. Но така щеше да им спести няколко минути. А ако Коста беше прав, и всяка секунда можеше да се окаже решаваща. А освен това, ако полицията сканираше поръчките на таксита и търсеше нейното име или името на Коста, това щеше да ги издаде. Добре, Ронион, благодаря ти. Действай. Къде отива? Попита Коста, след като Ронион забърза навън. Да извика такси, отвърна през рамо Чандрис и тръгна към вратата. Започвам да подготвям кораба. Надявам се всичко да е по местата си. Чандрис. Обади се Ханан след нея. Тя се обърна. Какво? Внимавай, момиче, меко каза той. И да се върнеш. Чуваш ли? Тя успя да пусне една уверена усмивка. Не се безпокой. След всичко преживяно няма да се отървеш така лесно от мен. Обърна се и излезе, като внимаваше да не поглежда назад. 41. Започват да заемат позиции, докладва Камбъл, когато Леши стъпи на балкона. Изглежда правят всичко възможно да ни посрещнат. Да, виждам. Леши погледна тактическия дисплей. Приблизително час преди Комитаджи да достигне Сераф Емпирейците опразваха планетата и изнасяха в космоса всичко, което имаха, в подготовка за предстоящата битка. Но ако не разполагаха с някакви скрити резерви, това пред очите му изобщо нямаше да го затрудни. Как стои въпросът с комуникационните и климатичните спътници? Приключиха с минирането им преди 2 часа, каза Камбъл. Или поне толкова време мина, откакто сновящите между тях сувалки се прибраха. Междувременно оставиха в орбита още 100 по-малки контейнери. Още мини. Пиратки, презрително изсумтя Камбъл. Дори субатомни бомби с такива размери не могат да направят кой знае какво, а датчиците не отчитат никакви признаци на радиация. Вероятно минни експлозиви, като онези в системата на Лорелей. Каквото и да кажеш за тези хора, поне не може да им се отрече, че са всеотдайни. Нещо друго да е станало, докато спях. Всъщност, очудващо малко неща. Камбъл чукна няколко клавиша. Един от дисплеите на конзолата на Леши показа колони числа. Следяхме комуникациите им. И въпреки натоварения трафик около планетата, цивилните и медиите не показаха абсолютно никаква необичайна активност. Комуникационният отдел е на мнение, че още не са разгласили нищо за пристигането ни. Сериозно. Леши потърка брадичката си и се намръщи. Интересно. Или са сигурни, че могат да се справят с нас, или просто не искат да предизвикат паника, докато не стане абсолютно необходимо. По-вероятно второто, каза Камбъл. Тактическият отдел анализира всичките им действия и единодушно заключи, че защитата им е съвсем слаба. Ще я пробием за 0 време. Скоро ще разберем. Внимавайте за въздушни кораби и планински бази. Може би смятат, че изтребителите им са по-добри в атмосферата от нашите. В такъв случай ги очаква неприятна изненада. Камбъл леко наведе глава.
Сър, като стана дума за изтребители, смятате ли да изпратите ескадрила да разчисти пътя? Каквото е желанието на адютор Телторст ли? Кисело забеляза Леши. Вие сте тактически офицер, господин Камбъл. Да чуя вашето мнение. Камбъл се поколеба. Има някаква логика, уклончиво каза той. В зависимост от силата и типа на мините, те биха могли да нанесат значителни щети на монтираните върху обшивката на комитаджи сензори и оръжейни установки. Мислите ли, че това е основната грижа на господин Телторст? Камбъл хвърли бърз поглед на командната зала, сякаш да се увери, че Телторст не е решил да прекрати почивката си. Всъщност не, сър, призна той. Мисля, че основната му грижа е да запази комитаджи непокътнат за победния триумф над сградата на Висшия съвет. Това е и моето впечатление, каза Леши. Значи сме единодушни. Не му обръщаме внимание. Да, сър. Камбъл не изглеждаше особено щастлив. Сър. Мога ли да говоря свободно? Разбира се. Камбъл събра кураж. Всеки адютор, назначен на кораб като комитаджи, е по дефиниция високопоставен служител. Той разполага с огромна власт. Но не си пасвате така добре, както вероятно са се надявали. До тук не казвате нищо ново. Да не би да ме съветвате да зарежа военния си дълг, за да пазя политическия си гръб? Съветвам ви, че би било благоразумно да намерите някакво средно положение, каза Камбъл. Някакъв компромис, който ще го накара да млъкне, като в същото време хората не бъдат подлагани на ненужни рискове. Разбирам. Леши го гледаше внимателно. И този ваш мъдър съвет е плод единствено на вашата загриженост и в името на запазването на добрите обноски. Устните на Камбъл едва забележимо се свиха. Господин Телторст ме извика в каютата си вчера след като прогонихме защитниците на мрежата. Каза ми, че сте довели комитаджи до Сераф без нужните заповеди и че ако вашето ирационално открито неподчинение продължи, ще бъде принуден да ви отстрани от командването. И ви предложи моето място. Не. Мисля, че повече предпочита да види самия себе си в комодорската туника. На лицето на Камбъл се изписа нещо като отвращение. Искаше да разбере на чия страна бих застанал, ако подобно нещо се случи. Дали ще подкрепя един бунт срещу законната власт, това беше смисълът на думите му. Интересно, промърмори Леши. Благодаря ви за честността. И няма да ви попитам какъв е бил отговорът ви. Лицето на Камбъл леко се изчерви. Сър. Достатъчно. Леши се обърна към пулта си, завъртя креслото си с гръб към Камбъл и направи справка за изразходваното гориво през последните 4 часа. Най-накрая се бе случило. Назряваше от много време, но едва сега Телторст бе готов да нанесе решителния удар. Явно бе достатъчно уверен, че удобният момент скоро ще настъпи, щом си позволяваше да приказва пред висшите офицери. Леши въздъхна и се замисли за времето, когато бе получил първото си назначение и бе стъпил на борда на първия си кораб. По онова време мирският отбранителен флот беше точно това, защитна стена за хората на Земята и съюзните и светове. Висшият съвет наистина беше висш, а не само на име, а адюторите, обикновени правителствени съветници, занимаващи се с финансовите въпроси. Днес, почти половин столетие по-късно, всичко се беше обърнало наопаки. Основната цел на военната машина бе завоеванието, а стратегията и тактиката се движеха от съображения за пари, богатства и печалби. Пари, за да се напълни вечно празната мирска хазна, богатства за хората в сянка, които бяха истинската власт зад съвета. Печалби, които незабавно се използваха за финансиране на следващото завоевание. Комитаджи бе построен с една единствена цел да бъде толкова огромен и ужасяващ, че само появата му да накара непокорните колонии да се предадат, без да е необходимо да се хабят на празноценни ресурси за унищожаване на безсмислена съпротива. Вероятно още докато с нежелание бяха отпуснали парите за построяването му, адюторите бяха чакали с нетърпение деня, в който да могат да сложат ръка върху него и да не се съобразяват с военните. Изглежда, този ден бе настъпил. И Телторст беше готов да направи своя ход. Тази мисъл беше толкова изненадваща, че сигурно би поразила и самия Телторст, ако я чуеше. Командир на кораб да предаде кораба си на един цивилен, особено на някакъв нафукан, невеж и сребролюбив адютор, абсолютно недопустима мисъл за младия лейтенант Леши. Но старият комодор Леши ясно можеше да види пътя, по който бе поела Вселената.
През последните 30 години адюторите винаги излизаха победители и трупаха все повече и повече власт и влияние. Бавно и методично принудиха всеки гражданин на мира, от последния скитник до депутатите в самия Висш съвет, да мислят единствено от гледната точка на печалби и загуби. А на Леши му беше омръзнало да се бори с тях. Може би Телторст щеше да се окаже компетентен командир. Може би не. Но и в двата случая сега не беше време за битка за власт, която да раздели хората му на две противопоставящи се групи. Не и пред лицето на вражеска сила. Защото независимо колко некомпетентен се окажеше Телторст, дори той не би могъл да постави Комитаджи под сериозна заплаха, дори с помощта на всичките сили на Емот. Най-много, ако съвсем оплескаше нещата, просто да забави малко домогванията на адюторите към тотална власт. Нека тогава адюторът получеше своя звезден миг. А междувременно истинският командир на Комитаджи имаше да изпълнява план за нападение. Той затвори данните за изразходваното гориво, извика последните доклади от тактическия отдел и започна да чете. Чандрис познаваше достатъчно добре пред стартовите процедури и дежурните екипи и осигури влекач без много излишни въпроси. Наложи се да прояви малко изобретателност при стартовата чиния, където чакаше изумителна опашка, но и там се справи отлично. Много бързо обаче стана ясно, че никакъв чар и хитроумие не са в състояние да им осигурят катапултиране до Ангелиада. Стигаше ги, газела, непреклонно каза операторът. Не четете ли докладите на собствената си агенция? Всички полети до централа Ангелиада са прекратени. Точка. Край на коментара. Затваряме файла. Тогава ви препоръчвам да го отворите отново, остро каза Чандрис. Това е спасителна операция, наредена от самия върховен сенатор Форсайт и носеща код Синьо 3. Каква операция? Гласът на оператора продължаваше да е непреклонен, но Коста долови как в него се прокрадва леко колебание. Глух ли си бе? Извика Чандрис. Това е спасителна операция. Някой се сетил да преброи главите в совалката и се е оказало, че са забравили една бройка на централата. Трябва да я измъкнем. О, мамка му! Измърмори операторът. Кой е? Старши свързочник Жизел, каза Чандрис. Познавате ли я? Срещал съм я, каза операторът. Не си заслужава спасението, ако питате мен. Очевидно върховен сенатор Форсайт не споделя мнението ви. И така, ще ни пуснете ли да минем, или да го извадим от заседание, за да ви обясни лично какво означава Синьо 3? Добре, добре, приближете се, предаде се операторът. Настройвам катапулта. Благодаря. Край на връзката. Чандрис изключи и подкара газела напред. Жизел? Попита Коста. Говорих с нея след изригването, когато трябваше да измъкнем Ханан колкото се може по-скоро, обясни Чандрис. Ами Синьо 3? Копирах кодовете от цилиндъра на Форсайт преди да му го върна. Реших, че някой ден могат да ни потрябват. Е, какво мислиш? Дали ще се върже, или ще надуе свирката? Коста поклати глава. Ти си експертът по човешките реакции. Какво мислиш? Не зная, каза тя. Стори ми се убеден. Но никога не можеш да кажеш със сигурност. Може да се е задействал, но и като нищо може и да реши да ни провери. Коста се намуси. И ако се обади в офиса на Форсайт за потвърждение на кодовете, с нас е свършено. Само ако се добере до самия Форсайт преди да се прехвърлим. Ако се доберем до централата преди нещата да са се размирисали, ще изключим мрежата и никой няма да може да ни догони. Значи планът е да си размърдаме задниците и да действаме колкото се може по-бързо. Да, стига да не прекаляваме и да не се набиваме на очи, съгласи се Чандрис. Но пък това е спасителна операция и от нас се очаква да бързаме. Мисля, че имаме доста добри шансове. Добре, въздъхна Коста. Само ми се иска да бяха не просто доста добри. Ако искаш сигурни неща, занимавай се с теология. Чандрис изучаваше мониторите си. Лично аз се надявам онези бойни кораби да не решат да се запознаят по-отблизо с нас. Коста примигна. Бойни кораби ли? На мен поне ми приличат на такива. Нали ти си експертът по военно оборудване? Коста се наведе към дисплеите си и увеличи образа. Прекадено заед с мислите си за Ангелиада, изобщо не беше обърнал внимание на сновящите около тях кораби. Но сега... Права си, каза той и усети как изтръпва. Снощи Форсайт говореше нещо за предполагаема мирска атака срещу Лорелей.
да не би Комодор Леши вече да бе стигнал до Сераф. Това никак не ми харесва. Просто запази спокойствие, посъветва го Чандрис. Това са кораби на Емот. Ние пък провеждаме спасителна операция на Емот. Просто едно голямо щастливо семейство. Но ако ни повикат, аз ще им отговарям. Ясно, промърмори Коста. Очите му шареха по дисплеите. Ако мирските сили бяха тук и се намираха достатъчно близо, за да намаляват ускорението си, някъде би трябвало да види следите от опашките. Докато се чудеше дали блясъкът на по-близките кораби не скрива гледката, Чандрис каза. Добре, приготви се. Потегляме. Последва познатото трепване от преминаването през катапулта. Изведнъж дисплеите експлодираха от светлина. Какво е това? Възкликна Коста. Ангелиада. Извика Чандрис, натисна някакво копче на пулта и светлината от болезнена стана просто силна, след което се смени с малко черно петно в центъра на ярък пожар. Съжалявам, светлинните филтри не се пренастроиха. Трябваше да проработят, каза Коста, докато разглеждаше колоните цифри. Поне до известна степен. О, подяволите! Какво? Виж разстоянията. Ангелиада Айна. Мамка му. На не повече от 2000 км от тук. Толкова близко. Толкова, мрачно повтори Коста. И не само се движи, но и набира скорост. Тогава да се размърдаме, каза Чандрис. Разнесе се рев на двигатели и ускорението притисна Коста в креслото. Ще заобиколим и ще се скачим при катапулта. Там ще си свършиш работата. Да бе, измърмори Коста. Дано са забравили вратата отключена. Корабите почти са заели позиция, господин върховен сенатор, каза генерал Рошманов. Остават максимум още 20 минути. След колко време комитаджи ще навлезе в зоната на боя? Рошманов свира мене. Зависи колко разрушения искат да предизвикат. Знаем, че мирът разполага с субядрени ракети с широк обхват, способни да унищожат площ от 1 милион квадратни километра. Десетина такива ракети от Сераф няма да остане много за завоюване. Сърцето на Форсайт се сви. За щастие, това не е в стила им. Е, не е любимият им стил, съгласи се Рошманов. Само че се страхувам, че ако им създадем достатъчно проблеми, могат да решат просто да си отмъстят. Мирът търси печалби, а не отмъщение, каза Пир Базари. Освен това мисля, че няма смисъл да се безпокоим, че можем да им създадем чак толкова големи проблеми. Да, сериозно отбеляза Рошманов. Прав сте. Дълго време никой не проговори. Форсайт гледаше тактическия дисплей, слушаше приглушения шум от разговорите в командната зала на Емот и от време на време долавяше някоя фраза от общия фон. Стреснато подскочи, когато телефонът му звънна. Форсайт слуша. Господин върховен сенатор, обажда се лейтенант Хакара от центъра за свръзки, чу се женски глас. Съжалявам, че ви безпокоя, сър, но от катапулта ви търсят из целия Шикари Сити. Лично мен. Намръщи се Форсайт. Не се намираше в никаква командна верига тук. По какъв въпрос? Не зная, сър, каза Хакара. Ако желаете, ще ви свържа. Да, ако обичате. Чу се прещракване, дълга пауза, след което последваха още дозина прещраквания. Върховен сенатор Форсайт. Колебливо каза някакъв мъж. Същият, каза Форсайт. С кого разговарям? Реймонд, сър. Диспетчер на катапулта за централа Ангелиада. Вече. Е, малко е късно, сър, вече се прехвърлиха. Просто се питах дали искате да пратите с тях резервна совалка. По-точно след тях. Ако мислите, че се изразявате смислено, грешите, изръмжа Форсайт. Нямаше време за игри. За кого и за какво става дума? За спасителната операция, сър, каза Реймонд. Код синьо 3. Жената от Газела каза. Газела ли? Прекъсна го Форсайт. Да, сър. По гласа на Реймонд можеше да се съди, че изведнъж е получил проблеми с дишането. Каза, че някой бил останал забравен на централата и че вие лично сте наредили спасителна акция, макар че катапултът официално е затворен, обаче код синьо 3 е с върховен приоритет пред другите заповеди. Гласът постепенно заглъхваше. Разбирам, гласът на Форсайт прозвуча по-спокойно, отколкото очакваше. Изцяло заангажиран с приближаващата заплаха, той съвсем беше забравил за Коста и теориите му за Ангелиада. Кога се прехвърлиха? Преди около 2 минути, сър.
Да изпратя ли совалка? Можем да я подготвим за 15 минути. Форсайт погледна тактическия дисплей. Не, не е необходимо. Някой от бойните кораби може да стигне дори още по-бързо, предложи Реймонд. Можем да рекалибрираме, докато стигне до тук. Казах, не е необходимо, твърдо повтори Форсайт. Затворете катапулта, но оставете мрежата да работи. Рано или късно ще поискат да се върнат. Да, сър. Аз. Да, сър. Форсайт затвори телефона и с периферното си зрение забеляза, че генерал Рошманов е изчезнал някъде по време на разговора. Коста ли? Тихо попита Пир Базари. И Лалаша, и Газела, потвърди Форсайт. Отишли са при Ангелиада. Ясно. Гласът на Пир Базари изведнъж стана твърд. Все пак трябваше да изпратя някого при доковете. Форсайт се намръщи. Изражението на помощника му точно съответстваше на тона му. Какво имаш предвид, Зар? Можехме да ги спрем, каза Пир Базари точно толкова силно, че Форсайт да може да го чуе сред околния шум. Вместо това го пуснахте да си иде. Доказан мирски шпионин. И вие преднамерено го пуснахте. Чак на Ангелиада, където много удобно няма да се пречка, когато Комитаджи се озове тук. В какво точно ме обвиняваш? Тихо попита Форсайт. Просто се питам дали не сте сключили някаква сделка с него, каза Пир Базари. Ако е така, не би ли трябвало и останалите от нас да са в течение? Форсайт го гледаше и една част от него искрено се възхищаваше колко непредсказуемо се развиват събитията. От едно решение да не носи ангел. И сега бе заподозрян в предателство. Аз не правя сделки, каза той накрая. Но може би трябваше да го сторя. Пир Базари присви очи. Какво означава това? Комитаджи е невероятно оръжие, каза Форсайт. Много мощно, много опасно. Но, както всички толкова обичат да отбелязват, мирът не иска да разрушава, а да завладява. Той посочи нагоре към небето. Ангелиада е нещо различно. Тя вече атакува няколко ловни кораба, а сега, изглежда, е подложила на обстрел и централата. Ако приемате теорията на Коста, изсумтя Пир Базари. Доктор Фраш ни потвърди думите на Коста за експеримента, напомни му Форсайт. Има много път от логическа верига от 9 ангела до вбесен убиец в образа на черна дупка, възрази Пир Базари. Вярно е, съгласи се Форсайт. И първата стъпка по този път е да се съберат още данни. Точно това, което прави Коста. Така твърди той, контрира Пир Базари. А може би просто иска да се измъкне. Не, твърдо каза Форсайт. Помисли малко. Всички ловни кораби са по доковете си, което означава, че би могъл да избере който си пожелае. Защо да се спира на Газела, която е логично първото място, откъдето ще започнем да го търсим? Може би защото е знаел, че няма да го търсим, направо каза Пир Базари. Взел е Газела, защото апаратурата му е там. Отишъл е да разбере какво става. Очите на Пир Базари все още бяха твърди, но Форсайт забеляза, че част от подозрителността му изчезва. И не защото сте му предложил сделка да стои на страна от битката. Форсайт изсумтя. Ако смяташ, че точно сега около централата е по-безопасно, отколкото да се изправиш пред Комитаджи, защо не отидеш и ти там? Устните на Пир Базари се свиха. Това беше неуместно, господин върховен сенатор. Също както и твоите думи, Зар, каза Форсайт. Сега начисто ли сме? Пир Базари сякаш го преценяваше с поглед. За сега. Добре. Да видим тогава дали онези кораби са заели позициите си. Чандрис никога не беше стъпвала на централа Ангелиада, но бе изучавала схемите по време на по-спокойните часове от лова. Придвижването на Газела в позиция за скачване без помощ отвътре беше истинско предизвикателство, но тя се справи само след няколко несполучливи опита. Връзката между стационарния док и въртящия се основен цилиндър на станцията също не беше от най-лесните за преодоляване, но се промъкнаха без особени инциденти, ако не се броеше натъртеният гръб на Коста. Ама че място, надвика Коста трясъка на гама лъчите, докато отиваха към стълбата, водеща към командния сектор. Дежурството тук трябва да е било голям купон. Не вярвам винаги да е било толкова шумно, извика в отговор Чандрис. Пръщенето не беше силно като по време на радиационните изригвания, но определено се засилваше. Само се моля да не стане по-лошо, извика той. Електрониката няма да може да издържи много дълго.
Онези, които бяха проектирали станцията, вероятно бяха имали същите опасения. Когато стигнаха контролния център на катапулта, той бе много по-тих от помещенията преди него. Сигурно са подсилили защитата, отбеляза Коста, докато изучаваше светещите с мека светлина пултове и дисплей. Май са оставили всичко включено. Добре. В това число и мрежата. Чандрис се огледа и продължи по стълбата. Отивам да я изключа. Чакай малко. Трябва да има начин да се направи от тук. Несъмнено, съгласи се Чандрис. Но ще ни отнеме време, докато разберем как точно. Да не искаш Форсайт и Емот да цъфнат тук, докато сме заболи носове в инструкциите? Добре, върви. Тя се върна до централния коридор на цилиндъра, пресече жилищния отсек и складовете и стигна до другата половина на станцията. И двете противоударни врати на свързващия коридор бяха заключени, но се предадоха сравнително бързо. Самият свързващ коридор беше направо зловещ, сравнително къс, с обрамчени с червено люкове към спасителните капсули, които беше видяла при първото си пътуване до Ангелиада. Справи се с вратите в дъното на коридора, мина през огледална част от складови помещения и каюти и слезе в контролния център на мрежата. Бърз поглед към мониторите, колкото да се убеди, че Форсайт и Емот още не са пристигнали, и започна да върви по край пултовете, като систематично изключваше всеки контакт. След 2 минути пултовете и мониторите потънаха в мрак. Както и останалата половина от станцията. Тя пипнешком пое по обратния път. Коста седеше пред един от терминалите и местеше поглед от дисплея към най-малко 3 различни ръководства. Мрежата е изключена, доложи тя. Как върви тук? Бавно, отвърна той. За да рекалибрирам за Ангелиада, май ще трябва да мина ускорен курс по теория на катапултирането. Страхотно. Срок. 1 час. Или малко по-малко. И след това ще трябва да се направи самото програмиране. Коста кимна. Още 30 минути до 1 час за програмиране и фина настройка на мощността. Значи да го смятаме 2 часа. Да. Коста многозначително погледна към другия край на помещението. Само се надявам да разполагаме с толкова време. Чандрис проследи погледа му до монитора, показващ блестящото петно на Ангелиада. Носеше се неумолимо към тях. Чандрис можеше да се закълне, че черната дупка се приближава направо пред очите й. Оптическа измама, разбира се. Какво да правя? Той потърка чело. Как си с електрониката? Разучих системите на газела за 3 дни. Става. Той посочи съседния стол. Първо трябва да намериш начин да изключиш мрежата на Сераф от тук. Последното нещо, което ни трябва, е да пратим Ангелиада в ниска орбита около планетата. След това започвай да изучаваш процедурата по препрограмирането. Схванали физиката и математиката, няма да има нужда да минавам и през техническото ръководство. Готово. Тя седна, измъкна ръководствата и отново хвърли поглед към Ангелиада. Разбира се, че беше оптическа измама. Трябваше да е. 42. Моментът настъпи, комодор. Погледът на Телторст беше прикован в Леши, а гласът му бе доста посилен от необходимото. Ако ще пращате изтребители да предпазят комитаджи, трябва да го направите сега. Благодаря, господин Телторст, каза Леши. Мъчеше се да прикрие отвращението си. Колкото до него, той беше взел решението преди няколко часа. Заявлението на Телторст не представляваше нищо друго освен патетично предизвикателство, опит да спечели точки в очите на командния състав с оглед на предстоящия удар. Кой от тях би успорил нещо, което ще осигури безопасността на комитаджи? Но Леши нямаше никакво намерение да играе играта на Телторст. Още не. Обичайната военна процедура и простата бойна етика изискваха първо да се даде възможност на Сераф да се предаде. Отворете комуникационен канал към планетата. Предаване на всички честоти. Свързочният офицер кимна енергично. Каналът отворен, господин комодор. Говори комодор Варс Леши от мирски кораб комитаджи, твърдо започна той, сякаш емпирейците вече не се бяха сетили. Обявявам, че системата Сераф трябва да се върне под юрисдикцията на Земята и мира. Призовавам ви да оттеглите военните си сили на повърхността на планетата и да бъдете готови да предадете цивилното управление и инфраструктурата под мое командване. Направи пауза, но единственият отговор бе тишината.
Ако не се подчините, имам заповед да установя контрол над системата, като използвам цялата необходима за това сила, продължи той. Веждите на Телторст подскочиха при думата заповед, но адюторът не каза нищо. Имате на разположение 10 минути. След това ще предприема всички действия, които намеря за необходими. Изключи микрофона. Засечете 10 минути. Слушам, сър. Много благородно, изсумтя Телторст. Не очаквате просто да се предадат, нали? По-добре се молете да го направят, каза Леши. Ако решат да се бият, плячката за вашите приятели, грабителите в съвета, ще е много по-малка. Очите на Телторст блеснаха. Как смеете да говорите по такъв начин за адюторите? И как смеете да заявявате, че сте имали заповед да дойдете тук? Това не е нищо друго, освен безсрамен опит да си спечелите слава. Тук, в разгарена. Комитаджи, говори върховен сенатор Аркин Форсайт от Лорелей, прогърмя дълбок глас от десетките високоговорители на командната зала. Какви са условията ви за капитулация? Пълна и безусловна, разбира се, обади се Телторст преди Леши да успее да отговори. Незабавно оттеглете бойните си кораби. Говори комодор Леши, господин върховен сенатор, прекъсна го Леши. Погрешно разбирате целта, поради която сме тук. Не става дума за капитулация, а за връщане на отделилите се колонии в семейството на мира. Чудесно решение, биха казали някой, коментира върховният сенатор. Може би. Както и да е, това е самата истина. След вашето приемане незабавно ще получите същите права и привилегии, които има всеки друг свят и човек в мира. И същите задължения, предполагам. Не съществуват права без съответните задължения, напомни му Леши. Да, разбира се, каза Форсайт. Бих искал да обсъдим подробностите преди да вземем окончателно решение. За какви решения изобщо става въпрос? С цялото си презрение се намеси Телторст. Вашите сили си недостатъчни. Леши рязко даде знак на свързочния офицер и микрофонът на Телторст моментално беше изключен. Комодор. Леши го прекъсна с яростен поглед. Моите извинения, господин върховен сенатор. С готовност ще обсъдя подробностите с вас. Ще допусна до комитаджи невъоръжена совалка с вас, един пилот и не повече от двама ваши спътници. Ескорт от изтребители ще ви насочи към съответния док. А след това? Леши твърдо се усмихна. Независимо от изхода на преговорите и независимо от вашето решение, вие и вашите спътници ще бъдете върнати невредими на Сераф преди да бъде предприето каквото и да било ответно действие от наша страна. Имате думата ми. Съгласен съм, господин комодор, последва отговорът след съвсем кратка пауза. Ще пристигна след час. Очаквам с нетърпение срещата ни, господин върховен сенатор, каза Леши. Край на връзката. Направи знак на свързочния офицер и микрофонът се изключи. Разбирате ли, що за идиотщина направихте? Почервенял от ярост, викна Телторст. Той знае какви са правата и задълженията, изложихме ги пред тях месеци преди да затворят системите си за нас. Единствената му цел е да протака, да спечели още време за подготовка. Подготовка на какво? Не разполагат с нищо, което да има и най-малък шанс срещу нас. Може би очакват подкрепления, рязко каза Телторст. Ако не сте забравили, има още 4 емпирейски системи с бойни кораби. Леши поклати глава. Няма да има никакви подкрепления. Вече знаят, че сме тук, или най-малкото го подозират, и всяка система се мъчи да подготви собствената си отбрана. Никой не разполага с свободни кораби или войници, които да изпрати на помощ на другите. Значи просто ще позволите на този върховен сенатор да ви манипулира да спрете атаката. Ще се опитам да го убедя да приеме бъдещето на този свят, поправи го Леши. Ако това не ви харесва, не е необходимо да участвате в преговорите. О, ще участвам, спокойно обеща Телторст. Не бих изпуснал нито дума от тях. Нито дума. Седяха един до друг вече 20 минути, всеки съсредоточил се върху собственото си четиво. Чандрис най-сетне приключи със своето ръководство и вдигна глава. Гама пръщенето бе станало по-силно. Много по-силно. Като се движеше безшумно, за да не пречи на Коста, тя стана и отиде до навигационния пулт. На монитора Ангелиада изглеждаше по-ярка и по-свирепа от всякога, но това пак би могло да се окаже оптическа илюзия. Тя седна пред пулта и извика някои данни.
не беше иллюзия. Ангелиада наистина се приближаваше. Опасно бързо. Чандрис преглътна болезнено, насили треперещите си пръсти да заработят и стартира програмата за проекция. Косте очакваше, че ще са им нужни общо 2 часа, за да могат да изхвърлят Ангелиада от системата. Значи още час и 40 минути. Въпросът беше дали разполагат с тези 100 минути. Компютърната екстраполация бе бърза, точна и недвусмислена. Не разполагаха с 100 минути, а точно с 70. Тя провери резултата още веднъж и още веднъж. Но всеки път проекцията беше една и съща. Много преди да могат да направят първата си стъпка, всичко щеше да свърши. Погледна Коста. Той можеше да избяга, след като двамата с Ханан го измъкнаха от офиса на Форсайт. Можеше да изчезне в Шикари Сити или някъде извън града и да изчака приятелите си от Мира да пристигнат. А те много скоро щяха да го направят. Но вместо това той бе рискувал всичко, за да дойде тук. Бе рискувал живота си, за да се опита да помогне не хората на Сераф. Как да му каже, че жертвата му е безсмислена? Внезапно, сякаш усетил мислите й, или просто бе забелязал отсъствието й, Коста рязко вдигна глава. Чандрис. Извика той през шума. Завъртя стола си към нея. И от изражението му Чандрис разбра, че вече се е сетил. Ангелиада. Приближава се бързо. Компютърът предвижда час и 40 минути до сблъсъка. Но 30 минути преди това радиацията ще ни довърши дори през защитата на централата. Устните му трепнаха. Сигурна ли си? Проверих резултатите 3 пъти. Разполагаме точно с 70 минути. Докъде стигна с четенето? Не върви достатъчно бързо, каза той. Имам още половин час и става все по-ясно и по-ясно, че след това програмирането ще отнеме най-малко 1 час. Дори и двамата да се заемем с него. Значи всичко е свършено, каза спокойно Чандрис, или поне толкова спокойно, колкото можеше да изкрещи думите. Хайде, да се връщаме на Газела. Не. Тя въздъхна и отиде при него. Джерико, свърши се. Не, решително повтори той. Погледът му трескаво шареше наоколо. Можем да го направим. Трябва да го направим. Просто трябва да спечелим още време. Как? Това не ти е Газела, която може да надбяга онова нещо, стига да знаеш на къде да я подкараш. Това е космическа станция. Тя няма двигатели. Тогава трябва да намерим начин да забавим Ангелиада, каза Коста. Да й пуснем примамка. В очите му се появи странен блясък. Изобщо не си го помисляй, предупреди го Чандрис. Стомахът ти се бе свил на топка. Нещо в погледа му и напомняше за Ханан Йорнина с тяхната непоколебима решимост да бъдат благородни и жертвоготовни на всяка цена. И ако тази цена включваше Газела. Освен това мога ли да отбележа, че Газела е единственият ни билет за връщане? Попита тя. Зная. Той пак завъртя стола си към пулта. Има ли резервно гориво на борда? За совалки или кораби, които са закъсали? Ще проверя. Чандрис седна до него и извика инвентарния списък и плана на станцията. Джерико. Зная, каза Коста и се наведе над плана. Довери ми се. Ами ако грешиш. Дъхът му върху бузата й беше топъл. Ще се помъча да намеря достатъчно време, за да се извиня. Совалката беше подготвена, пилотът, избран и инструктиран. Форсайт преглеждаше информацията, с която разполагаше Емпирей за мирските закони и управление, когато се разнесе новината, че серафската ловна мрежа е изключена. Как така изключена? Намръщи се Форсайт. Изрично наредих да се остави работеща. Твърдят, че командата е дошла от централата. Гласът на Пир Базари бе подчертано неутрален. Същият тон, който беше използвал преди час, с растящо безпокойство забеляза Форсайт. Ангелиада е на 21 светлинни минути от тук, което означава, че сигналът е бил пратен 20 минути след пристигането им в мрежата. Като се вземе предвид времето за маневриране, скачване и прехвърляне в станцията, явно второто нещо, което са направили, е било да изключат мрежата на Сераф. Второто ли? Да, каза Пир Базари. Първото е било да изключат мрежата при самата централа. Според контролния център на катапулта сигналът е пристигнал няколко минути преди да се изключи собствената му мрежа. Още си мислиш, че съм сключил сделка с Коста, нали? Тихо каза Форсайт. Чудесно.
Тогава ми обясни какво печелят с изключването на мрежата тук. Не зная, безстрастно каза Пир Базари. Но не зная също така какво печелят и с отиването си там. Знам само, че при пристигането си Комитаджи унищожи една от основните мрежи на системата, а Коста изключи други две. Това съвпадение ли е? Той се мотае в института и около Ангелиада от месеци, възрази Форсайт. Определено е наясно, че мрежите и катапултите са свързани само помежду си и нямат нищо общо с трафика към и от системата. Може би наистина знае. Може и да схваща бавно. Лявата вежда на Пир Базари се вдигна. А може би прави нещо друго, за което не зная. Ако е така, аз също не го зная, каза Форсайт. По челото му изби пот. Ясно си даваше сметка, че Пир Базари е само на половин крачка да наруши мълчанието, което сам си бе наложил, и да се разкрещи по всички уредби на Емот. Единствените неща, които все още го спираха, бяха липсата на доказателства и остатъците от лоялност, следствие на дългогодишната им съвместна работа. Но те нямаше да издържат още дълго. Господин Върховен сенатор, повика го Рошманов от изхода. Совалката ви е готова. Пир Базари му махна в отговор. Добре, да вървим. Форсайт събра целия си кураж. Може би нямаше да издържат дори още 30 секунди. Ти оставаш тук, Зар. Пир Базари закопчаваше сакото си и гледаше надолу. После много бавно вдигна поглед. Какво? Ти се и кратко бивш военен. Знаеш много за процедурите, персонала и тактиката на Емот. Ако Леши се отрече от обещанието си, не можем да позволим да попаднеш в ръцете им. Ами вие? Настоятелно възрази Пир Базари. Емпирейски върховен сенатор. Зная много малко за военните дела и прекалено много за дипломатическия етикет, кисело каза Форсайт. Нищо, което би им било от полза във военното им начинание. Това не е просто военно начинание, възрази Пир Базари. Тази тяхна практика да поглъщат светове е колкото военна, толкова и политическа. А вие сте експерт по политическите въпроси. Форсайт въздъхна. Какво искаш да кажа? Нали все някой трябва да иде? Раменете на Пир Базари леко се свиха. Значи тръгвате сам. Не съм чак толкова храбър, каза Форсайт. Ще взема Ронион. Ронион, повтори Пир Базари и отново го изгледа многозначително. Интересен избор. Не мисля, че ще можем да събудим съчувствието на мира. Нима мислиш, че той за това е все още с мен? Горчиво попита Форсайт. От съчувствие. Преди не. Но тогава си мислех и че ви познавам. Сега. Погледът на Пир Базари се спусна към медальона, сега вече просто не знам какво да мисля. Тогава просто ми се довери. Винаги съм ви се доверявал. Винаги съм вярвал, че желаете единствено доброто за хората на Емпирей. Той отново хвърли поглед към гърдите на Форсайт. Сега не съм толкова сигурен. Това е единственото, което искам, Зар. Сърцето му се свиваше. Сега, когато целият Емпирей заплашваше да се срути около тях, той внезапно разбра, че приятелството и лоялността на хората му са единственото, което му е останало. Единственото, което може би е останало на всички. Повярвай ми. Дай ми само този последен шанс. Моля те. Пир Базари пое дълбоко дъх. Предполагам, че нямам кой знае какъв избор, нали? Добре, господин върховен сенатор. Просто. Късмет. Форсайт докосна ръката му. Скоро ще се върна, каза той и понече да тръгне. Господин върховен сенатор. Да. Обърна се Форсайт. Когато се върнете, меко каза Пир Базари, ще си поговорим много обстойно за всичко това. Много обстойно. Съгласен, кимна Форсайт. Натисна бутона на комуникатора, за да извика Ронион, и тръгна към чакащия го генерал Рошманов. Гърбът му бе неестествено скован. Не, Ронион нямаше да дойде с него, за да се опита да изтръгне някакво съчувствие от ледените сърца на мирските нашественици. Но ако от тази конфронтация излезеше някое чудо, може би именно Ронион щеше да е онзи, който държи ключа. Естествено Пир Базари не разбираше това. Но и Форсайт не би могъл да му обясни, че Ронион е човекът, който носи ангела. А може би не бе необходимо да обяснява. Може би Пир Базари вече знаеше. И докато крачеше след генерал Рошманов към совалката под горещото следобедно слънце, той мрачно си мечтаеше Емпирей и цялата вселена никога да не бяха чували за ангели. Сигурен ли сте?
запита Телторст с онзи глас, към който явно прибягваше винаги, когато подозираше, че някой се опитва да го лъже. Да, сър, отговори офицерът с тон на човек, стоящ много по-надолу в йерархията, за да си позволи да отговори на обидата. Лъчът беше тесен и насочен, но се намираме достатъчно близо, за да го засечем. И разбира се, самите енергийни и шумови показатели потвърждават, че мрежата е изключена. Телторст насочи яростния си поглед към Леши. А вие знаехте ли, че емпирейски кораб се е прехвърлил към Ангелиада? Защото аз със сигурност не бях уведомен. Наблюдавахме катапултирането преди приблизително 45 минути, спокойно каза Леши. Реших, че не е необходимо да ви уведомявам. Погледът на Телторст стана убийствен. Може би сте забравили как стоят нещата на този кораб, комодор. Като адютор на борда на Комитаджи, аз трябва да бъда информиран за всичко, което би могло да повлияе на задачата ни. Всичко. И аз решавам дали нещо си струва да се направи или не. Леши го гледаше и се опитваше да разчете изкривеното му от гняв лице. Защо, по дяволите, адюторът реагираше така бурно на нещо, което бе просто незначителна случка? Да, мрежите бяха изключени. Но при наличието на засечен сигнал шифровъчният отдел бе в състояние да ги включи в който момент пожелае. Освен ако Телторст не знаеше нещо, неизвестно на Леши. Нещо за Ангелиада? Или за кораба, който се бе отправил натам преди 45 минути? Той имаше достъп до секретни комуникационни канали. Може би беше направил някаква тайна сделка с емпирейците? Или тази демонстрация на сила беше просто първият залп на штурма му за командването на Комитаджи? Значи не сте забравили, рязко каза Телторст. Така. Сега ще ми кажете съвсем ясно какво точно става. Какво имате предвид? Намръщи се Леши. Не се правете, че не знаете. Предупреди го Телторст. Таинствен кораб, за който не си заслужава да се спомене. И сега внезапно пътят към Ангелиада е отрязан. Леши хвърли поглед към Камбъл и забеляза, че е съвсем объркан. Съжалявам, адютор, но нямам представа за какво говорите. Дълго време Телторст просто го гледаше. След това устните му се изкривиха в иронична усмивка. Много добре, комодор. Искате да играете на сигурно? Чудесно. Може би нашите гости ще проявят повече желание да говорят, когато пристигнат. Той се изправи. Ще чакам в заседателната зала. Съобщете ми, когато совалката на Върховния сенатор се скачи. Вие ще сте първият, който ще научи, увери го Леши. Телторст отсечено кимна и без да каже нищо повече, стъпи на платформата и напусна балкона. Леши погледна към Камбъл. Това пък какво беше? Камбъл поклати глава и каза. Този човек е луд за връзване. Да не би да си мисли, че сте сключили някаква тайна сделка с емпирейците. Определено ще изглежда така, съгласи се Леши. 43. Моторизираните колела на транспортните колички бяха неизползваеми в ниската гравитация на централния коридор. За щастие, проектантите им си бяха давали сметка за това и бяха предвидили важен път, към който да се закрепват. За съжаление, кабелите бяха твърде бавни. Коста вървеше по край количката, като подпираше контейнерите с гориво, вслушваше се в пръщенето на гама лъчите и тревожно се питаше дали ще им стигне времето. И дали планът им изобщо ще проработи. Стигна до проходния тунел точно когато Чандрис се появи от другата страна. От моята страна остана гориво за около количка и половина, доложи тя, докато спираше платформата до вече домъкнатите до тук. Още колко ни трябват? Всички. Аз ще ги докарам. Ти се заеми с програмирането на спасителните капсули. Добре. Тя погледна към контейнерите. Не зная, Коста. Ако не стане, загазваме здравата. Да не би вече да не сме. Изсумтя Коста, докато смъкваше най-горния контейнер и внимателно го поставяше до другите. Прав си, призна Чандрис и клекна при най-близкия люк. За колко време да ги наглася? Най-добре за след 30 минути. Трябва да сме сигурни, че разполагаме с достатъчно време за другите неща. Да, но не искаме и да сгафим, възрази Чандрис, когато люкът се отвори. Имаме 45 минути преди Ангелиада да ни изпържи, и то само при положение, че вече не се ускорява. 45 минути минус твоите 30 ни дава само 15 минути право на грешки. Няма да е достатъчно. Ще се справим.
Коста издърпа следващия контейнер. Не забравяй, че когато капсулите се освободят, ще сме в другия край на станцията. Допълнителната защита би трябвало да е достатъчна. Щом казваш? Тя седна на ръба на отвора и напипа с крак първото стъпало. Само не забравяй, че си обещал да намериш достатъчно време да се извиниш. Държа на това. Никой от резюметата за мирските правителствени церемонии не споменаваше пълната почет на стража и фанфарите, които чакаха Форсайт, когато пристъпи през люка на совалката в студения си в хангар. Той бавно мина между двете редици мъже, като настрои автоматично крачката си към барабанния ритъм. Очите му се местеха от черно-червените им униформи към безизразните им лица и оттам, към смъртоносните лъчеви оръжия, заплашително поставени на гърдите им. Великолепно балансирана демонстрация на ритуална помпозност, официално уважение и скрита заплаха. Зачуди се дали това е обичайната военна практика, или нещо, приготвено специално за него. Вървящият до него Ронион очевидно нямаше такива мисли и опасения. Очите му блестяха, докато се оглеждаше наоколо, а лицето му бе светнало от широка детска усмивка пред разиграващия се спектакъл. Въпреки всички церемонии, на които бе присъствал през толкова много години, подобни зрелища сякаш никога не можеха да му станат досадни. В края на шпалира от почетни стражи ги очакваха неколци на мъже и жени, двама от които стояха на крачка пред останалите. Етюд на контрастите, помисли си Форсайт, докато ги доближаваше, и то не само заради възрастта и облеклото им. По-възрастният беше изправен и висок в парадната си униформа, с ясни будни очи, и изучаваше приближаващите емпирейци с спокойно безизразно лице. Вторият, по-нисък и облечен в неугледен сив костюм, също изучаваше Форсайт. Но очите и лицето му бяха враждебни и в тях се четеше смътно чувство за безсилие. Ако военният до него можеше да се оприличи на лъв, този по-скоро бе лешояд, нетърпеливо очакващ жертвата му да умре. Музикантите бяха добри и драматичният финал на музиката настъпи точно в мига, когато Форсайт спря на три крачки от лъва и лешояда. Аз съм върховен сенатор Аркин Форсайт от Лорелей, представи се той. Гласът му прозвуча странно слабо след изпълнението на оркестъра. Просто добавка към останалата физическа манипулация на церемонията, разсеяно си помисли той. В момента представлявам серафското правителство. С комодор Варс Леши ли имам честта да разговарям? Аз съм комодор Леши, потвърди по-възрастният. Гласът му бе спокоен и интелигентен като очите и лицето му. Беше по-стар, отколкото изглеждаше отдалеч, забеляза Форсайт, но изглеждаше очудващо запазен. Добре дошли на борда на Комитаджи, господин върховен сенатор. Да ви представя моите висши офицери, той посочи строените зад него мъже и жени, както и адютора на нашия кораб, господин Самюнел Телторст. Приятно ми е, господин Телторст, каза Форсайт, вглеждайки се с нов интерес в другия мъж. Значи това бе един от онова правителство в сянка, което уж свеждало цялата политика на мира до счетоводството. За мен е чест, господа офицери, добави той, като се обърна към групата зад Леши. Това е моят помощник, Ронион. Ронион докосна ръкава му. Ще им кажете ли, че страшно ми харесаха мъжете с пушките и красивите униформи? Очите му още горяха от възбуда и възхищение. Наистина са страхотни. Какво прави той? Гневно запита Телторст. Форсайт забеляза, че адюторът рязко се дръпна назад, когато големите ръце на Ронион започнаха сложния си танц. Кажете му да спре. Просто разговаря с мен, каза Форсайт. Ронион е глухоням. Разговаряме чрез жестове. И какво каза? Попита Леши. Каза да ви благодаря за почетната стража. Страшно е впечатлен. Нали казахте, че е глух? Гласът на Телторст бе мрачен и обвиняващ. Как е чул фанфарите? Не ги е чул, каза Форсайт. Но може да ги види. Просто му харесват красиви униформи и лъскави оръжия. Нима. Телторст подозрително измери с поглед Ронион. Значи казвате, че е и бавно развиващ се? В думите имаше нескрита обида и за секунда Форсайт се изкуши дали да не му отвърне подобаващо. Но залогът беше прекалено голям, за да си позволи да дава воля на личните си чувства. Да, умственото му развитие е ограничено, каза той, като се опитваше да бъде колкото се може по-спокоен. Но той е добър и съвестен работник и е член на моя екип. Форсайт направи кратка пауза. И, ако мога да добавя, е по-приятна компания от мнозина,
които срещам при ежедневните си задължения. Телторст понечи да отговори. Заповядайте в заседателната зала, обади се Леши, преди адиоторът да успее да каже нещо. Телторст му хвърли раздразнен поглед, но комодорът не му обърна внимание. Мисля, че можем да започнем преговорите. Заседателната зала беше обикновена стая за инструктаж, без никаква украса и сравнително малка. Масата обаче беше достатъчно голяма, за да побере всички присъстващи, а столовете – удобни. Леши избра мястото в края до вратата и покани Форсайт да седне в противоположния край. Ронион седна от лявата страна на Форсайт, без да откъсва пълните си с възхита очи от двамата стражи, които пристъпиха вътре и сега стояха от двете страни на изхода. Преди да започнем преговорите, каза Форсайт, след като всички се настаниха, искам да зная точно какво сте направили с системата на Лорелей. Това не са преговори, върховен сенатор. Започна Телторст. Унищожихме четирите мрежи в астероидния пояс, каза Леши. А заедно с тях, страхувам се, и онези, които ги защитаваха и контролираха свързаните с тях катапулти. Също така неутрализирахме малкия скоростен катапулт в орбита около Лорелей и поехме контрола над Хармоничен. О, освен това бяхме принудени да неутрализираме няколко въоръжени миньорски кораба, които предприеха самоубийствена атака, докато се придвижвахме към планетата. Извън това, доколкото знам, не сме наранили никого и не сме предизвикали никакви разрушения. Сърцето на Форсайт се сви. Миньорските кораби, онези, които той лично бе наредил да бъдат въоръжени. Доколкото знаете, командирите от моята част имат заповед да задържат, а не да унищожават, каза Леши. До момента, в който Комитаджи се прехвърли в системата на Сераф, те изпълняваха тези заповеди. За съжаление, няма начин да разбера какво се е случило от тогава. Разбирам, промърмори Форсайт. Отговорът не беше от най-задоволителните, но по всичко личеше, че за сега не може да се надява на по-добър. Ронион го докосна по ръкава. Нещо у дома ли е станало? С загрижено лице попита той. Какво беше това? Рязко попита Телторст. Попита какво се е случило у дома, преведе Форсайт. Чувстваше се виновен. При цялата лудница през последните два дни съвсем беше забравил, че Ронион е в абсолютно неведение за мирското нападение над Лорелей. Тези господа са изпратили бойни кораби на Лорелей, Ронион. Поставили са системата под свой контрол, но не мисля, че са сторили зло на много хора. Ронион погледна Леши с вид на човек, когато изведнъж са предали. Защо го направихте? Не пречим на никого. Кажете му да спре. Извика Телторст. Това е събрание за обсъждане на капитулация, а не детска градина. Достатъчно, господин Телторст, каза Леши. Господин върховен сенатор, бихте ли превели? Иска да знае защо сте нападнали Лорелей, каза Форсайт. Пита дали сме ви предизвикали с нещо. Вас или някой друг. Разбирам. Леши се обърна към Ронион. Господин Ронион, съжалявам за онова, което правим с световете ви. Но ние сме войници и наш дълг е да се подчиняваме на дадените ни заповеди. Давам ви обещанието си, че няма да нараняваме никого, освен ако не е абсолютно наложително. Всичко зависи от това до каква степен господин върховният сенатор желая да ни сътрудничи, добави Телторст. Което ме навежда на един въпрос, върховен сенатор. Какво точно прави онзи кораб при Ангелиада? Провеждат спешно и неотложно проучване на черната дупка, каза Форсайт. И какво е това спешно и неотложно проучване? През последните няколко седмици Ангелиада се държи странно. Започна с радиационни изригвания и стигна до там, че в момента променя орбитата си. Как? Не зная, каза Форсайт. Но съм уверен, че ако попитате достатъчно любезно, господин Коста с радост ще ви запознае с резултатите, когато се върне. Реакцията на Леши при споменаването на името на Коста беше леко повдигане на вежда. Тази на Телторст, доста по-драматична. Коста. Повтори той. Коста. Да, потвърди Форсайт. Виждам, че познавате този младеж. Телторст погледна смаяно Леши, после и Форсайт. Коста. Ронион отново го дръпна стеснително за ръкава. Господин Форсайт? Лицето му бе странно напрегнато. Джерико и Чандрис не отидоха да изучават Ангелиада. Отидоха, за да я изхвърлят. Форсайт се намръщи. Какво? Какво? Запита Телторст.
Само за момент, моля, Форсайт се наведе към Ронион. Как така да я изхвърлят? Да я изхвърлят ли? Не се усмиряваше Телтърст. За какво става въпрос? Само за момент, моля. Озъби се Форсайт. Ронион, повтори, моля те. Какво правят Джерико и Чандрис? Ронион погледна крадешком към другия край на масата. Джерико каза, че Ангелиада се опитва да нарани хората. Каза, че единственото нещо, което им остава, е да се опитат да използват катапулта на централата и да я изхвърлят извън системата. Това е лудост, каза Форсайт. Не може да бъде. Лоши новини ли, господин върховен сенатор? Спокойно запита Леши. Форсайт го погледна. Чудеше се какво да каже. Истината? Или нещо, което звучи по-неправдоподобно? Казва, че Коста е убеден, че Ангелиада е твърде опасна, за да остане тук. Казва, че ще се опитат да използват катапулта на станцията и да я изхвърлят някъде извън системата. Телтърст рязко поедах. Това възможно ли е? Попита Леши. Беше ми дадено да разбера, че мрежите и катапултите при Сераф и Ангелиада са свързани единствено помежду си. Така е, промърмори Форсайт. Изведнъж изключването на мрежата на Сераф започна да придобива смисъл. Но ако той изключи мрежата тук? Не зная. Може и да успее. И той я е изключил, така ли? Попита Леши. Всъщност изключил е и двете мрежи. Форсайт кимна. Нямаше смисъл да лъже, добре оборудван боен кораб като Комитаджи със сигурност бе засякал всички сигнали. Ние предполагахме, че не е искал да има компания. Това е номер, намеси се Телтърст. Пръстите му неуморно играеха по масата. Измисля си. Леши сви устни. Господин Камбъл. Шифровъчният отдел потвърждава, господин Комодор, разнесе се бодър безплътен глас. Използва диалект на стария език на знаците Юнислан и успяхме да съберем достатъчно данни за разчитането му. Дословното съобщение гласи, Джерико казва, че Ангелиада ще нарани всички. Казва, че трябва да я изхвърлят от района с помощта на катапулта. Благодаря ви. Глупости. Продължи да настоява Телтърст, като сочеше с пръст Ронион. Идиот като този. Никой няма да му повярва за подобна информация. Казвам ви, това е номер. Защо толкова се разстройвате, господин Телтърст? Намръщи се Форсайт. Мислех си, че единствената причина мирът да дойде тук, е за да ни спаси от ангелите. Би трябвало да се радвате, че някой иска да се отърве от източника им. Телтърст дълго просто го гледаше, вълнението и неувереността му се сляха в нещо твърдо, сигурно и злобно. Значи така. Вие сте го обърнали срещу нас. Коста се е досетил, вие сте го изобличили, а той ви е разказал. Какво ни е разказал? Предпазливо попита Форсайт. Телтърст се обърна към Леши и заповяда. Наредете да се реактивира мрежата на Ангелиада. Още сега. Трябва да идем там и да го спрем. Леши примигна. Какви ги говорите, за Бога? Глупак. С цялото си презрение извика Телтърст. Не разбирате ли? Именно Ангелиада е причината да сме тук. Единствената причина. Леши и Форсайт се спогледаха объркано. Но ако заплахата от ангелите се премахне? Майната им на ангелите. Изрева Телтърст. Какво значение имат ангелите? Какво друго има значение в тези затънтени третокласни планети? Той огледа всички присъстващи. Ангелиада е онова, което искаме. За една секунда тя изхвърля повече енергия, отколкото този мизерен свят е в състояние да изразходва за цяла година. Теравати и теравати енергия, които само чакат да бъдат впрегнати. А това пък за какво ви е? Изумено попита Форсайт. Заради самата енергия. Защо не? Енергията е пътят към богатството и силата. Винаги е била. И безплатна енергия като тази не е нищо друго освен дар от боговете. Ангелиада е в състояние да захранва цели космически градове или да ни предостави евтин начин да тераморфираме светове. И да захранва корабостроителници. Попити Леши. Да. Очите на Телтърст заблестяха. Видяхте какво постигна Комитаджи само за няколко години. Представяте ли си колко повече бихте постигнали с дозина подобни кораби? Отговорете ми на това. Въпросът не е аз какво бих постигнал, тихо каза Леши с тона на човек, който току-що е намерил отговор на дълго измъчваща го загадка. Въпросът е какво биха постигнали адиоторите. Устните на Телтърст се превърнаха в тънка линия.
Наредете реактивирането на мрежата, Комодор. А ако откажа? Телторст се изправи. В такъв случай съм принуден да поема пряко командването на този кораб, с твърди официален тон заяви той и извади от джоба на сакото си някакъв лист. С одобрението на самия главен адютор. Леши погледна листа, но не го докосна. Господин Камбъл. Сър. Отново се разнесе гласът, този път доста по-неуверено. Знаем ли как да реактивираме мрежата при Ангелиада? Да, сър, отговори Камбъл. Засякохме сигнала при първото изключване и сигнала, който изключи мрежата при Сераф. Комуникационният и шифровъчният отдел твърдят, че могат да инвертират инструкциите и да я задействат отново. Тогава го направете, нареди Леши. Активирайте и двете мрежи. Ако мрежата тук тръгне, приемаме, че сме задействали и другата при Ангелиада. Той погледна през масата. Изведнъж Форсайт забеляза, че вече изглежда съвсем остарял. Освен ако няма някакви специални кодове, господин Върховен сенатор. Няма кодове, господин Комодор. Форсайт поклати глава. Никой не е очаквал, че тази мрежа ще има военно значение. Леши кимна. Господин Камбъл. Сигналът изпратен, доложи Камбъл. Мрежата на Сераф. Активирана и работеща. Прави ми проверка, но по всичко изглежда, че функционира правилно. Време до активирането на мрежата при Ангелиада около 21 минути. Трябва да сме готови за прехвърляне след изтичането на срока, предупреди Телторст. Не искаме Коста да я изключи отново, преди да сме преминали. Господин Комодор. Обади се Камбъл. Получихте нарежданията си, господин Камбъл, тихо потвърди Леши. Пригответе комитаджи за катапултиране. Ще трябва да пренастроите катапулта за нашата маса. Вече го правим, сър. И всички оръжия да бъдат в пълна готовност, добави Телторст. Енергийни ракети. Той погледна Форсайт. Защото се съмнявам, че ще можем да разговаряме с един предател. Всъщност, не вярвам, че дори си струва. Слепешката, без да откъсва очи от Телторст, Ронион задърпа Форсайт за рукава. Какво казва? Разтревожено попита той. Какво означава това? Казва, че ще убие Джери Кой Чандрис, Ронион, отговори му Форсайт. Казва, че ще ги убие, без дори да им даде възможност да се предадат. Ронион отвори уста и от гърлото му се разнесе странен клокочещ звук. Предателството към мира винаги се наказва със смърт, върховен сенатор, хладно каза Телторст. Нещо, което никога не трябва да забравяте. Той огледа масата. И тъй като разполагаме с няколко минути, да обсъдим предаването на останалата част от системата на Сераф. 44. Оставаха им 15 минути и половина, когато най-сетне свършиха, и пръщенето на гамалъчите вече беше станало направо оглушаващо. Най-добре това да проработи, Коста, извика Чандрис, докато се закопчаваше към седалката си. Трепна от едно особено силно изпращяване от конзолата пред нея. Защото ако не проработи, няма да успеем да се доберем до газела и да се измъкнем. А за извиняване да не говорим. Ще проработи. Извика Коста. От шума Чандрис не успя да разчете тона му, но конвулсивно стиснатите му юмруци съвсем не я изпълваха с увереност. Е, ако не проработи, беше ми приятно да се запознаем, извика му тя, пресегна се и постави ръката си върху юмрука му. Това имам предвид. За миг той сякаш се поколеба и юмрукът му трепна под ръката й. След това внезапно разтвори длан и хвана нейната. Стискаха здраво ръцете си и гледаха изтичащите секунди. Когато броячът стигна до нула, целият панел светна в червено. Чандрис затаи дъх, напрягаше се с всички сили да чуе какво става. Но поради шума и голямото разстояние не долови нищо. Премисли още веднъж програмирането си, чудейки се дали не беше оплескала нещо. Ако беше пропуснала защитата и спасителните капсули бяха изключили. Ето. Изкрещя Коста и стисна ръката и още по-здраво. Усещаш ли? Чандрис се намръщи. И в същия миг усети лека вибрация по пода, която бавно, но сигурно набираше сила. Погледна монитора на средната част на станцията. През ярките проблясъци на статичното електричество едва успя да забележи, че капсулите все още са закрепени към преходния тунел. В основата на една от тях, там, където капсулата се закрепваше за станцията, сякаш забеляза пламъка на двигателя.
Двигателят се опитваше да отскубне капсулата, но закрепващите я скоби я държаха здраво. През главата й мина шантавата мисъл, че ако капсулата беше разумна, сигурно би се чувствала в ужасна безизходица и отчаяние. Ами ако скобите се скъсат преди капсулите да успеят да прогорят стената? Пак ще стане. Извика Коста. При цялата тази жега. И точно тогава, без никакво предупреждение, образът изчезна в бяла светлина. Едновременно с това подът подскочи като попарена котка, някъде зад нея се разнесе глух рев и тя усети как тялото й се притисна в креслото. Стана. Изкрещя Коста. Виж. Стана. Чандрис присви очи срещу снега на монитора. Но не беше необходимо да гледа, за да разбере, че безумният план на Коста наистина е проработил. Спасителните капсули, бълващи пламъците си към сравнително тънкия свързващ тунел, го бяха прогорили или нагорещили достатъчно, за да възпламенят контейнерите с гориво, които бяха складирали там. Последвалата експлозия бе разделила станцията на две части, запращайки двете половини в противоположни посоки. От първата прочетена страница на борда на Ксирус тя помнеше, че основната идея на ракетата е да вземеш част от своя кораб и да я запратиш в посока, обратна на онази, в която искаш да тръгнеш. Коста просто бе използвал дефиницията до логичната и крайност. Само че вместо да изхвърли изгорените продукти от горивото, беше използвал половината от кораба. Май имаме малко отклонение при излитането, каза Коста, взираше се в покритите с снежинки дисплей. Нищо сериозно, предполагам. Мисля, че просто камерата се е повредила, добави Чандрис, когато неясното изображение се смени с монотонен шум. Натискът от ускоряването вече не бе така силен, но показателите за скоростта сочеха, че са набрали солидна скорост. Или това, или е от радиацията. Най-вероятно е от експлозията, каза Коста. Май е разрушила цялата платформа. Чандрис преглътна. Камерата се намираше на солидно разстояние от свързващия тунел. Каква част от станцията очакваш да се разруши? Недостатъчно, за да бъде причина за безпокойство, увери я Коста. Отзад са само складове и каюти за екипажа. Можем да си позволим да ги изгубим. Просто си мисля за цялостния интегритет на станцията, каза Чандрис. На места като това е пълно и противоударни врати и преградни стени, нали знаеш? Всичко ще е наред, настоя Коста. Чуваш ли това? Кое? Пръщенето, каза той. Отслабва. Чандрис се заслуша. Беше прав, шумът определено беше намалял. Значи със сигурност се отдалечаваме. Така изглежда. Коста се наведе към един от дисплеите. Не чак толкова бързо, наистина, но определено набрахме преднина. И освен това сега се издигаме на по-висока орбита. Тогава май ще ни е малко трудничко да изхвърлим Ангелиада, не мислиш ли? Отбеляза Чандрис. Ако е на по-ниска орбита от нашата. Да се надяваме, че ще се усети и ще промени посоката си към нас, мрачно каза Коста. Важното е, че за сега спечелихме допълнително време да довършим програмирането. И когато тя ни подгони, ще сме готови. Правилно. Чандрис се завъртя към дисплея си. Да стискаме палци и да се надяваме, става ли? Защото имаше още един мъничък проблем, за който Коста все още не се беше сетил. Все пак, с малко късмет, може би щеше да го преодолее, когато се стигнеше до него. Тя извика поредното ръководство и се захвана за работа. 10 минути до катапултирането, господин Комодор, разнесе се през високоговорителя гласът на Камбъл. Готови сме. Много добре, обади се Телторст преди Леши да успее да отговори и стана от стола си. Комодор Леши, предполагам, че ще поканите нашите гости да дойдат с нас в командната зала. Неоторизирани цивилни. Да, да, зная я тази песен, нетърпеливо го прекъсна Телторст. Но върховен сенатор Форсайт едва ли може да се сравни с нечия приятелка, решила да поразгледа кораба, нали? Той хладно изгледа Форсайт. Освен това една обиколка би могла да му помогне да се убеди, че тактиката му на сплашване е едновременно безполезна и нелепа. Няма никаква тактика на сплашване, каза Форсайт. Предложих ви да се запознаете с всички данни, с които разполагаме за Ангелиада. Като дете не си падах по истории за призраци, върховен сенатор, презрително го прекъсна Телторст. Още по-малко ми допадат сега.
Отиваме към Ангелиада, а вие ще дойдете с нас, за да видите как се отнасяме с предатели на мира. Може би ще го намерите за поучително. Той направи знак на стражите до вратата. Придружете върховен сенатор Форсайт и помощника му до командната зала. Станете, върховен сенатор. Моля за една услуга, господин комодор, каза Форсайт, докато бавно се изправяше. Моят помощник Ронион получи силен пристъп на паника, когато за последен път бяхме при Ангелиада. Мисля, че по някакъв начин е успял да усети какво става там. Няма причина да го караме да преживява отново същото. Бих искал на него и на пилота да им бъде разрешено да си тръгнат. Категорично не, заяви Телторст, докато двамата стражи се приближаваха към Форсайт. Никой няма да напусне този кораб преди да са подписани документите за капитулация. Форсайт не откъсна очи от Леши. Господин комодор. Леши бавно се надигна и на свой ред изгледа двамата стражи. Явно Телторст вече си беше въобразил, че е поел командването. Време беше да му отвори очите. Придружете върховния сенатор и помощника му до совалката, нареди той. Двамата ще напуснат комитаджи преди прехвърлянето. Телторст се обърна втрещен към него. Какво? Надявам се, че ще бъдете готов да продължим този разговор, когато се върнем, нали, господин върховен сенатор? Добави Леши. Форсайт сведе глава в лек поклон. Разбира се, господин комодор. Благодаря ви. Леши кимна. Лейтенант, чухте заповедта ми. Тъй вярно, сър. Старшият от двамата стражи отдаде чест. От тук, господин върховен сенатор. Групата заобиколи масата и излезе. Лицето на Форсайт беше сериозно до смърт, Ронион изглеждаше разтревожен и смутен. Това беше глупост, комодор, каза Телторст, когато вратата зад тях се затвори. Гласът му бе леден. Престъпна глупост. Не можете просто да пуснете един вражески висш държавен служител, който се намира в ръцете ви. Леши погледна скрития високоговорител. Господин Камбъл. 7 минути до катапулта, сър. Имате ли анализ на орбитата на Ангелиада? Да, сър, но не е завършен, отговори Камбъл. Не разполагаме с достатъчно данни, за да потвърдим или отхвърлим твърденията на Форсайт, че променя скоростта и орбитата си. Но дори и да е вярно, със сигурност не го прави много бързо. Това означава ли, че ще бъдем в безопасност? Да, сър, увери го Камбъл. Радиацията ще е в рамките на допустимите норми. Добре. Тогава изведете комитаджи на позиция за прехвърляне. Идвам след малко. Леши се обърна към адютора. Що се касае до задържането на вражески държавни служители, господин Телторст, тихо добави той, на този кораб има войници, а не терористи. Ние не вземаме заложници. Ще съжалявате за това, комодор, изсъска Телторст. Да, промърмори Леши, обърна гръб на дребния мъж и тръгна към вратата. Със сигурност ще съжалявам. Ха! Извика Чандрис и триумфиращо удари с длан края на пулта. Добре, измислих го. Какво си измислила? Извика Коста. Как да катапултираме Ангелиада, без да се изпържим? Гърлото я болеше от непрекъснатото викане. Дращенето на гамалъчите бе намаляло от болезнено до досадно, но все още трябваше да говорят високо, за да се чуват. Има дистанционно управление, с което ще можем да задействаме катапулта. Така ще можем да се прехвърлим на газела и да се отдалечим. Няма смисъл. Какво? Чандрис се обърна към него. Коста се беше свлякал в креслото си, вперил невиждащ поглед в мониторите и дисплеите пред себе си. Нещо я сграбчи за гърлото. Какво има? Не можем да го направим. Нямаме достатъчно енергия. Тя проследи погледа му към дисплеите. Числата и графиките не й говореха нищо. Как така нямаме достатъчно енергия? Станцията не е в състояние да произведе достатъчно, за да изхвърлим Ангелиада навън, каза той. Тя отново погледна числата. Не. Не и след всичко преживяно. Не и точно сега. Ами навътре. Можем ли да я пратим навътре? Навътре ли? Като ехо повтори Коста и се намръщи. Искаш да кажеш, към Сераф? Не, още по-навътре от Сераф. Мислите на Чандрис препускаха бясно. Независимо какви игри си играе Ангелиада с гравитационните полета, за нея ще е по-лесно да се движи надолу по гравитационния кладенец, вместо нагоре. Ако я прехвърлим на достатъчно ниска орбита, тя пак няма да може да достигне до Сераф. Нали?
но така ще е в състояние да си играе с още по-силни гравитационни полета, възрази Коста. Може да измисли начин да се придвижва и нагоре. Или, още по-лошо, да тръгне право към Слънцето и там никога няма да можем да я хванем. Не се бях сетила за това, призна Чандрис и трепна при тази мисъл. Способна ли е да погълне цяла звезда? Не зная, каза Коста. Най-вероятно не, дебелината е едва няколко атома. Но въпреки това може да направи маса ужасни неща там, независимо дали случайно, или не. Не можем да рискуваме преди да направим предварителни изчисления. Значи край. Просто се отказваме и си тръгваме вкъщи. Коста уморено поклати глава. Съжалявам. Не виждам какво друго ни остава. Чандрис отново премести погледа си към дисплея. Бавното въртеливо движение, получено при разполовяването на станцията, сега ги беше обърнало с лице към Ангелиада. По-голямата част от блясъка на черната дупка се закриваше от остатъците от мрежовата секция, която се носеше към нея. След всичките тези усилия, пот и риск, и сега да не могат да направят нищо друго, освен да побягнат обратно. Ако тръгнем сега, няма да имаме друга възможност, каза тя. Или най-малкото, няма да е толкова лесно. Без мрежа и катапулти ще е необходимо адски много време да се доберем до тук. Всъщност, може би ще се наложи да се построи нова станция и... О, господи! Какво? Коста се изправи в креслото си. Чандрис впери поглед в монитора на телескопа, надяваше се очите и просто да й въртят номера. Но нямаше никаква грешка. Мрежата, с внезапно разтреперен глас каза тя и посочи дисплея. Светлините току-що се включиха. Някой я е реактивирал. За една секунда седяха замръзнали на местата си. После едновременно се хвърлиха към пултовете. Трябва да ги спрем. Чандрис се мъчеше да извика програмата за дистанционно управление, която току-що беше открила. Пръстите не я слушаха. О, господи, Джерико! Зная. Викна той, мъчеше се да се пребори с собствените си пръсти. Опитвам се да я спра. Какво правят? Попита Чандрис. Отвори файла. Сега следваше парола за достъп. Нима не си дават сметка какво правят? Именно. Не знаят? Изминали са само 19 минути, откакто взривихме станцията. 20 светлинни минути, те изобщо не разбират, че мрежата води право към Ангелиада. Чандрис прехапа устни. Дисплеят проблясваше от гама лъчите и заплашваше всеки момент да изключи. След това внезапно се изчисти и тя откри, че е влязла в системата. Извика списъка с командите и затърси отнасящите се до управлението на мрежата. Трябваше да е някъде тук. Коста постави ръцете си върху нейните. Късно е, тихо каза той. Чандрис вдигна поглед. И ченето й увисна. Очакваше да види как Форсайт идва за тях, най-вероятно с някой от ловните кораби. Или в крайен случай някой от бойните кораби на Емот, сновящи около Сераф. Но корабът, който внезапно се появи пред тях, беше невероятно и чудовищно огромен. По-голям дори от гигантския Оксирус. Громадното му туловище изпълваше дисплея на телескопа. В сравнение с него половината на станцията изглеждаше като същинско джудже. И докато гледаха с ужас, Ангелиада го сграбчи. Аварийните сирени разграха въздуха подобно на воя на банши и заглушиха дори ужасната градушка, която се стоварваше върху тях сякаш от всички страни едновременно. Пробив на корпуса в сектори 0, 7, 8 и 9. Изрева нечий глас от високоговорителя. И трите корпуса са разрушени. Внезапно гласът секна и останаха единствено зловещите трясъци. Затворете всички противоударни врати. Нареди Леши и очите му се стрелнаха към мониторите на сектор G. Какво ставаше, по дяволите? Емпирейците не биха могли да притежават толкова мощно оръжие. Просто не биха могли. Но всички сензорни възли бяха мъртви. Всички, по целия десен борт на кърмовия отсек. От високоговорителя се разнесе внезапен писък, който също така внезапно прекъсна. Машинното отделение разхерметизирано. Изкрещя Камбъл. Всички помещения са открити към космоса. Направи нещо. Озъби се Телторст. Би се, по дяволите. Срещу кого? Озъби се в отговор Леши. Внезапен и ужасяващо познат трясък изригна в цялата командна зала. Радиация. Извика Камбъл. Летални дози от десния борт на кърмата. И изведнъж Леши разбра.
по всяка вероятност проникна в кърмата на кораба, овъглявайки всичко с радиацията си. Гигантският кораб се метна настрани и първото впечатление на Чандрис бе, че прави отчаян опит да избяга. Но в същия момент разбра, че не това е причината. Дори някой все още да бе останал жив там, той не би могъл да задвижи кораба. В действителност корабът се извиваше и разкъсваше, Ангелиада унищожаваше свързващите гради и поддържащите преградни стени, като ги извиваше, изтръгваше и мачкаше като станьол. Масивни поражения във всички кърмови отсеци, изкрещя Камбъл. Комуникации прекъснати, енергия прекъсната, сензори прекъснати, херметизация нарушена. Целият екипаж на кърмата е мъртъв. Вече не докладва така бързо, някак разсеяно си помисли Леши. Няма смисъл. Навременната информация предполага, че все още може да се направи нещо с оглед на дадена ситуация. Но в тази ситуация не можеше да се направи нищо. Комитаджи бързо се плъзгаше към смъртта си и в цялата вселена не съществуваше сила, която да го спре. Структурният интегритет пада по целия кораб, продължи Камбъл. Преградните стени в централните части изпускат въздух. Температурата и радиацията са над допустимите. Противопожарните стени поддават поради деградация на метала. Това не е възможно, отчаяно настояваше Телторст. Погледът му се стрелкаше наоколо, сякаш очакваше, че всичко това е някакъв сложно измислен номер, погоден му от отмъстителния капитан и екипажа му. Не е възможно, не изкоми Таджи. Обърна се отново към Леши и стовари юмрук върху облегалката на креслото си. Този кораб е неунищожим, проклет да си. Построихме го такъв. Изразходвахме милиарди. Млъкна, когато подът под него внезапно се разтреса и по цялата командна зала се разнесе ужасно скърцане на метал. Носовата част се разпада, доложи Камбъл. Не ни остава много време. Ето я вашата награда, адютор, с горчивина каза Леши. Ето я вашата скъпоценна Ангелиада. И тя не чака вие или някой друг адютор да дойдете и да я издоите. Тя идва за нас. По-точно, за вас. Ново смразяващо кръвта скърцане се разнесе из залата. Лицето на Телторст се превърна в ужасена маска. Седнал до Чандрис, Коста отново и отново мърмореше нещо нечленоразделно. След няколко секунди, когато Ангелиада проби корпуса от тяхната страна, корабът почти изчезна във взрива от светлина. Светлинните филтри на станцията се активираха и на дисплея на телескопа, точно на ръба на черното петно, отбелязващо мястото на Ангелиада. Чандрис можеше да види как прегореният метален корпус потича като покрита с пепел вода, молекулярната му структура се разпадаше под приливните вълни на черната дупка. Огромният кораб отново тежко се обърна около хватката на гравитационните сили на черната дупка. Носът му се насочи с някакво чувство за обреченост към неговия палач. Металният корпус отново се сгърчи и потече, този път напред, и Ангелиада отново спокойно прогори пътя си и изчезна вътре в него. Леши можеше да усети как столът започна да се разтапя под него, когато погледна за последен път от мостика. Телторст седеше там с изкривено до неузнаваемост лице. В едно нещо сгрешихте, Телторст, успя да извика той през предсмъртните писъци на умиращия комитаджи. Няма да доживея да съжалявам. Кошмарът от смърт и невъобразимо разрушение сякаш продължи вечно. Ангелиада премина през кораба още три пъти, като игла, прокарваща сложен шеф. И когато се появи за последен път, корабът беше разбит, изкривен и смачкан до неузнаваемост. Ръката на Коста върху рамото я накара да подскочи. Хайде, Чандрис, тихо каза той, все още вперил ужасен поглед в гледката. Хайде, да си вървим у дома. 45. Всички се бяха събрали в заседателната зала на правителствения дом. Целта на тази среща, Форсайт погледна твърдо Коста, който седеше на отсрещната страна на масата, е да решим какво да правим с вас. Погледът му се премести върху седящата от лявата му страна Чандрис, след което, към Ханан Йорнина Дайви. С всички вас. Съжалявам, но наистина не виждам какъв е проблемът, малко колебливо се обади Йорнина. Джерико вече заяви, че иска да остане на Емпирей. Защо просто да не му позволите? Седящият до Форсайт Пир Базари се размърда в креслото си. Не е толкова просто, госпожо Дайви. Господин Коста сам е признал, че е мирски шпионин, и вие тримата сте го знали. Това не може просто да се подмине без последици. Защо не? Запита Ханан.
Искам да кажа, той ни помогна да разберем какво става с Ангелиада. Дори само по себе си това спаси живота ни. Да не споменавам, че двамата с Чандрис разкараха онзи огромен мирски кораб под главите ни. И между другото съсипаха цяла космическа станция, промърмори Пирбазари. Тя без друго щеше да бъде унищожена, възрази Чандрис. Не сте виждали какви ги прави Ангелиада. Всъщност, видяхме записите, които донесохте, каза Форсайт. Мисля, че е честно да се признае, че станцията наистина щеше да бъде изгубена. И така, какъв е проблемът? Попита Ханан. Джерико доказа, че е на наша страна. Не разбирате ли? Рязко каза Пирбазари. Проблемът е, че той е агент на правителство, с което сме в състояние на война. Беше агент, поправи го Ханан. Това няма връзка с закона. При това е недоказано. Недоказано ли? Повтори Ханан. Тогава какво? Ханан, смъмри горнина и предупредително постави ръка върху неговата. Ханан успокояващо я потупа. Добре тогава, малко по-спокойно продължи той. Защо не приемем, че е дезертирал и иска убежище? Законът трябва да е предвидил подобна възможност. Форсайт се намръщи. Всъщност. Не е. Коста го зяпна. Шегувате се. Прегледах подробно целия кодекс отпред-назад и отзад-напред. Форсайт поклати глава. Хората, писали съглашенията преди 180 години, са предполагали, че ще бъдем просто една самотна конфедерация от няколко свята в дълбокия космос. И тъй като не са очаквали имигранти от никъде, въпросът е бил пропуснат. Значи очевидно законът трябва да се промени, заяви Ханан. Как ще го направим? Ние не правим нищо, остро каза Форсайт. Аз лично смятам да предложа законопроекта на Върховния сенат. За съжаление, процесът ще отнеме време. И до тогава господин Коста продължава да бъде агент на мира. А в съглашенията се предвиждат мерки срещу враговете на Емпирей, обади се Пирбазари. Седнал отстрани на масата, така че да е в състояние да вижда устните на всички, Ронион започна да жестикулира. Много ми се иска, отговори му Форсайт. Но това решение не зависи от мен. Нито от никого в Емпирей. Какво каза той? Попита Коста. Пита защо просто не спрем войната, преведе Форсайт. В такъв случай няма да сте враг и ще можете да останете. Звучи ми разумно, промърмори Орнина. Чакайте малко, намръщи се Коста. Толкова ли е просто? Ако не сме във война с мира, това би ли решило проблема? Форсайт го погледна и се замисли. Не напълно, след малко каза той. Но определено ще бъде някакво начало. Автоматичното ви определяне като враг ще стане хипотетично и ще можем да прехвърлим фокуса изцяло върху действията ви тук. Защо? Саркастично попита Пирбазари. Да не би да знаете начин да накарате мира да се разкара и да ни остави на спокойствие. Всъщност, бавно каза Коста, зная такъв начин. Форсайт и Пирбазари се спогледаха. Слушаме ви, предпазливо каза Форсайт. Какво трябва да направим? И колко ще ни струва? Добави Пирбазари. Абсолютно нищо няма да ви струва, каза Коста. Имате ли координатите на системата на Сцинтара? Тя е от Гарландовата група светове. Сигурен съм, че можем да ги намерим, каза Форсайт. Защо? Там е командният център на тази операция, обясни Коста. По-голямата част от командния състав на Мира е там и наблюдава нахлуването, вероятно заедно с неколци на правителствени чиновници, които чакат да получат своя дял от капитулацията ви. И какво, да им пратим посланик ли? Подигравателно попита Пирбазари. Не, тихо каза Коста. Ще им изпратим комитаджи. С периферното си зрение забеляза как Чандрис се обръща, за да го погледне. Какво? Той е славата на мирския флот. В гърлото на Коста заседна твърда бучка, когато се сети за краткото си пребиваване на огромния боен кораб. За изумлението и вълнението от това да бъдеш на борда на една легенда. Корабът, който не може да бъде победен. Ако го видят не само победен, но и напълно смачкан, това напълно ще ги изкара от релси. Но те ще разберат, че той всъщност не е бил победен, възрази Пирбазари. Ще се досетят, че е бил разрушен от Ангелиада. Няма значение. Независимо дали сме се сетили как да използваме Ангелиада като оръжие, или сме ги примамили сами да се сблъскат с нея, важното е, че сме успели да го разрушим.
Не, важното е, че пускането му пред прага им ще бъде същинска покана за танц. Отвърна Пир Базари. Ще поискат да ни премажат колкото се може по-бързо, преди да сме използвали Ангелиада отново срещу тях. Костя поклати глава. Вие мислите като военен. Или като политик, който трябва да следи за престижа си и за общественото мнение. Но не такива хора управляват мира. Адюторите са онези, които се разпореждат. А единственото, за което ги е грижа, са парите. Това е безсмислено, изръмжа Пир Базари. Да не искате да кажете, че ни нападат само защото ще им донесем много пари? Това не е военно дело. Това е. Той се опита да намери подходящата дума. Това е икономика, подчинена на счетоводството, съгласи се Коста. Но те виждат света точно по този начин. Ще ни оставят на спокойствие, защото Емпирей вече е с отрицателен показател по отношение на приходи и разходи. Защото с унищожаването на комитаджите вече са похарчили тук повече, отколкото могат да се надяват да спечелят. Защо да пилеят още време и пари за завладяването ни, когато знаят, че ще излязат на червено? Ханан се размърда в креслото си и тихо промърмори. Мисля, че на цялата наша цивилизация току-що беше нанесена жестока обида. Не, цялата ваша цивилизация си няма представа колко струва построяването на комитаджи, контрира Коста. А ако има едно нещо, което адюторите просто не правят, това е да влагат пари там, където вече са загубили. Може би, каза Форсайт. Но забравяте самата Ангелиада. Адюторът, с когото разговарях, Телторст, развиваше високопарни и грандомански планове как ще използват енергията и за построяването на цял флот от кораби с размерите на комитаджи. Тя може да е залог, за който все още да смятат, че си струва да воюват. Не, замислено каза Пир Базари. Вече не. Не и след като видят какво е направила с прехваления им кораб. Няма и да помислят да построят корабостроителница в близост до това нещо. Прав е, каза Коста. Дори да решат да построят нов комитаджи, няма да го направят тук. А ако решат да го построят в мира? Попита Орнина. Биха могли, призна Коста. В края на краищата, останали са няколко отцепнически колонии, които трябва да бъдат завладени. Но дори да го направят, никога няма да го видите в космоса на Емпирей. Наистина ли вярвате, че ще реагират така? Все още несигурно сбърчил чело, попита Форсайт. Сигурен съм. Коста се поколеба. Но ако смятате, че това ще помогне, готов съм да замина с останките от комитаджи и да им го кажа лично. Не, решително каза Чандрис преди Форсайт да успее да отвори уста. Ако отидеш там, никога няма ти позволят да се върнеш. Коста примигна. Тонът ти беше неочаквано напрегнат. Това да не те притеснява. За секунда тя изглеждаше смутена. Нещо съвсем ново за нея. Ами как иначе, бързо запълни празнината, Ханан. Ще притеснява всички ни. Ти си наш приятел. Не е необходимо да отива, нали? Обезпокоено попита Орнина. Моля ви. Не мисля, че ще бъде необходимо, каза Форсайт. Посланието на комитаджи ще е достатъчно ясно и без посредничеството на господин Коста. Но записано от вас съобщение би могло да бъде от полза, предложи Пир Базари. Особено ако го интерпретират, че сте преминали на наша страна под влиянието на ангелите. Това би могло да ги спре да пращат още шпиони. Коста кимна. Няма проблем. Ханан тихо се изкиска. Ето ви и тема за философски размисли, коментира той. Ангелите правят хората добри. И същевременно карат Джерико да се обърне срещу мира. Чудя се какво ли ще си помислят адюторите. Знаеш какво казват хората, напомни му Орнина. Любовта към парите е в основата на злото. Да, така казват. Ханан се наведе към Коста. Това ли правят ангелите, Джерико? Премахват любовта към парите? Ами. Коста се запита дали трябва да говори за това точно сега. Но ако не сега, кога друг път? Всъщност, мисля, че действат една степен по-дълбоко. Говорите така, сякаш знаете нещо, което останалите не знаят, обади се Форсайт. Имам една теория, каза Коста. Не точно за самите ангели, а за това как въздействат върху хората. Аз си мислех, че ги правят добри, объркано каза Чандрис. Не те правят някакъв, каза и Коста. А само ти позволяват да бъдеш добър. Имам предвид, че ти помагат да насочиш вниманието си навън,
към другите хора, като потискат основния фактор, който ръководи човешкия егоизъм и себичните подбуди. И какъв е той, любовта към парите ли? Предположи Ханан. Костя поклати глава. Страхът. Над масата настъпи кратка тишина. Страхът, безизразно повтори Форсайт. Но в страха няма нищо зло, Джерико, смутено възрази Орнина. Не съм казвал, че страхът е зло. Казах, че той насочва вниманието на човека навътре и отблъсква съобразяването с нуждите на другите. Той те прави себичен. А себичността, когато е трайно наложена, предизвиква онова, което се смята за антисоциално и престъпно поведение. За едно и също нещо ли говорим? Запита Форсайт и се намръщи. Страхът е абсолютно нормална част от инстинкта за самосъхранение. Да, но не говоря за онези непосредствена заплаха, при която адреналинът нахлува в кръвта, каза Коста. Не мисля, че ангелите са в състояние да повлияят на подобна чисто физическа реакция. Тогава за какво говорите? Попита Форсайт. За постоянните, досадни малки страхове, които непрекъснато съпътстват нашия живот и ежедневието ни. Малките страхове, които ни карат да гледаме единствено в себе си. Страх да изгубим работата си или приятелите си. Страх да не разполагаме с достатъчно пари, ако се разболеем. Страх да не ни засегнат. Страх да не се представим като глупаци. Е, това поне ми е известно, промърмори Ханан. Сигурен ли си? Възрази Коста. Наистина ли си сигурен? Ти прие Чандрис на борда на газела, като великолепно знаеше, че тя идва, за да открадне нещо от теб. Ако това беше станало, щеше да си посмеши щето на доковете. И покаше ли ти от това? Ханан намръщено се обърна към Орнина. Но. А ти се страхуваше да им се довериш, продължи Коста, като се обърна към Чандрис. Не ли така? Но в края на краищата го направи, въпреки че знаеше много добре, че гордостта ти жестоко ще пострада, ако откриеш, че ти правят номер. Той отново погледна Форсайт. Що се касае до мен, аз в края на краищата стигнах до там да не се страхувам да призная, че съм шпионин. Но какво всъщност казвате? Попита Пир Базари. Че трябва да дадем антидепресанти на всички хора и няма да имаме нужда от ангели ли? Антидепресантите промиват мозъка и размекват волята, промърмори Форсайт замислено, сякаш някои неща изведнъж започваха да му стават ясни. Както отбеляза господин Коста, ангелите не правят това. Всъщност могат да помогнат на човек да стане значително по-умен, предположи Коста. Не забравяйте онзи малък компонент на разум. Само когато са на големи групи, отбеляза Ханан. Или само поддаващи се на измерване в големи групи, каза Коста. Просто си мисля за Върховния сенат, замислено заговори Форсайт. Всички открити сделки и договори, без никакви маневрирания или търсене на лични изгоди, които са в основата на политическия живот. Пълно сътрудничество, пълна и безрезервна склонност за компромиси. Никакъв страх да се представиш като глупак или да бъдеш използван. Пир Базари поклати глава. Съжалявам, но все още не мога да го приема, твърдо заяви той. Дори подобно въздействие наистина да съществува, то няма да е в състояние да направи нищо, ако въпросната личност не иска да бъде добро момче. Всъщност, даже биха могли да влошат положението още повече, обади се Ханан. Страхът да не бъдеш хванат е едно от нещата, което обяснява намаляването на престъпността. Именно, съгласи се Пир Базари. Тогава защо не е имало престъпници сред върховните сенатори? Имало е, каза Коста. 7 за последните 10 години. Пир Базари изглеждаше потресен. Къде сте чули това? Директор Подолак ми каза. Каза също, че случаите са били дълбоко потулени. Ами. Добре, чудесно. Но тогава би трябвало да бъдат много повече от 7. Освен ако не предполагате, че повечето хора по принцип искат да бъдат добри, нещо, в което не вярвам. Само сбъдващи се предсказания, Зар, каза Форсайт. Какво означава това? Това са пророчества, които се сбъдват, защото всички очакват да се сбъднат, обясни Форсайт. Помислете си само, всеки твърдо вярва, че ангелите ни карат да постъпваме етично. Щом това е станало общо прието виждане, единствено хората, които наистина желаят да служат на Емпирей, ще се заемат с политика.
А онези, които гледат единствено да напълнят собствените си джобове, ще гледат да стоят колкото се може по-настрана от ангелите. Пир Базари поклати глава. Още не мога да го приема. Не твърдя, че съм 100% прав, призна Коста. Може би има и много други страни, за които не съм се замислил. Просто се опитвам да намеря теория, която да обяснява поведението, с което съм се сблъсквал. И да обясня пристъпа на паника Уронион при Ангелиада. Чакай малко, намеси се Орнина. Смяташ, че Ангелиада напада корабите, защото се страхува от тях? В общи линии, кимна Коста. Щом ангелите потискат страха, антиангелите би трябвало да го усилват. Но защо ще се страхува? Попита Чандрис. Ние не бихме я наранили. А и да искахме, как бихме могли? Не е задължително страхът да има основание, кротко каза Форсайт. Всъщност, повечето от страховете, които изброи преди малко господин Коста, са неоснователни. Изводът от всичко това е, че трябва да разберем какво в действителност вършат ангелите, каза Коста. И да разберем ограниченията им. Той се поколеба. Защото мисля, че ще трябва да се научите да живеете без тях. Какво пък означава това? Подозрително попита Пир Базари. Да, ти още не си чул, каза Форсайт и посочи Коста. Господин Коста смята, че трябва да катапултираме Ангелиада в междузвездното пространство, където няма да представлява опасност за нас. Очите на Пир Базари се свиха. Това е нелепо. А освен това сега тя се е успокоила. Само защото е изгонила всеки го в непосредствена близост до себе си, възрази Коста. И за това няма от какво да се страхува. Ами ако някой ден забележи Сераф? Не, трябва да решим този въпрос преди това, или най-малкото да изработим план за действие. Определено се нуждаем от план. Форсайт впери поглед в Коста с странно напрегнато изражение. Истинският въпрос е дали изхвърлянето и от системата ще е достатъчно. Изражението му. Да не би да мислим за едно и също нещо, господин Върховен сенатор? Тихо попита Коста. Щом откритият космос не е достатъчен, с нетърпение чакам да чуя какво е, отбеляза Ханан. Какво искате, да я дадем на Мирали? Не. Коста продължаваше да гледа Форсайт. Трябва отново да я приспим. Трябва да й върнем ангелите. Настъпилата гробна тишина бе нарушена от тихото подсвирване на Ханан. Знаеш как да хвърляш политически бомби, а, Джерико? Да не мислиш, че Върховният сенат ще приеме подобно предложение? Може и да нямаме друг избор, тихо каза Форсайт. Катапултирането на Ангелиада само отлага проблема, без да го решава. Не можем да поемем риска да се появи неканено някъде в бъдещето. Никога няма да можете да убедите хората, настоя Пир Базари. Те са свикнали да имат високоморални лидери. Не, каза Коста. Те са свикнали да бъдат политически мързеливи. Ангелите са им позволили да оставят правителството им да върви на автопилот. А сега ще трябва да се научат отново да го държат под око. Което в крайна сметка може и да не е зле, замислено каза Ханан. Дори основаните на морала решения може да са погрешни, нали разбирате? Може би е най-добре да има подозрителни избиратели, които винаги да надничат над рамото на управляващите. Добре, но не забравяйте, че ако изчезнат ангелите, изчезва и вашата работа, обърна се Пир Базари към Ханан и Орнина. Както и вашата, Коста. Ще го преживеем, небрежно свираме не Ханан. И без това започнах да се уморявам от тези полети. Манджа из цялата кухня всеки път, когато ти се наложи да завиеш. Уф! Определено днес няма да вземаме окончателни решения, каза Форсайт и започна да събира документите пред себе си. Но това ни дава повод за размисъл. И какво следва? Попита Ханан. Нищо особено драматично, каза Форсайт. Ще наредя на Емод да съберат катапултиращи кораби и да ги изпратят при Комитаджи. Ще им бъде необходима около седмица да стигнат до там, а до тогава Ангелиада би трябвало да се е преместила на безопасно за тях разстояние. Междувременно някой ще трябва да изрови координатите на Сцинтара. По-късно, Коста, ще поговорим за подробностите около съобщението. Може би няма да е зле да пратим едно до Лорелей, предложи Пир Базари. Всъщност, можем да го направим още сега. Да уведомим мирските сили за предстоящата заповед за оттегляне и да ги предупредим до тогава да не правят порази и на планетата и населението. Мога да напиша нещо, каза Коста.
Можем също да приложим копия от записите от централата. Това би трябвало да ги постресне, съгласи се Форсайт. Зар, ти си отговорникът по организирането на това. Да, сър. Е, в такъв случай, за сега това е. Форсайт огледа присъстващите. Освобождавам ви под честната ви дума в очакване на предстоящото изслушване от страна на съответните власти. Тоест, изслушването ще бъде след като мирът се разкара с подвита опашка. Попита Ханан. Ще се погрижим за насрочването, увери го Форсайт. Благодаря ви за отделеното време. Чандрис се прокашля. Има само още един въпрос, господин върховен сенатор. Форсайт вдигна вежди. Да. Аз бях онази, която помогна на Джерико да унищожи Комитаджи, напомни му тя. Всъщност, ако проследите събитията, ще откриете, че ако не бях аз, този кораб още щеше да виси над главите ни. Да не искате медал? Насмешливо попита Пир Базари. Не, отговори Чандрис. Искам награда. Мисля, че наградата ви върви заедно с тази на Коста. А именно, че няма да бъдете осъдена за съучастничество с мирски шпионин, изсумтя Пир Базари. Не мисля така, спокойно каза Чандрис. Разбирате ли, аз изобщо нищо не знам за това. А и не можете да го докажете по никакъв начин. Лицето на Пир Базари помръкна. Вижте. Форсайт го прекъсна с жест. И какво искате? Попита той. Комитаджи беше огромен кораб, каза Чандрис. Наистина огромен. Направих справка с някои числа от старата история на Земята и установих, че цената за залавянето или унищожаването на нещо с подобни размери би била направо космическа. Всъщност, само от правото за възнаграждение за спасеното имуществото от онова, което е останало. Разбрахме, прекъсна я Форсайт. И какво искате? Чандрис го погледна право в очите и каза. Искам операция за Ханан. Пълно възстановяване и реконструкция на нервната му система. Челюстта на Ханан увисна, очите му се разшириха от изумление. Пир Базари изглеждаше така, сякаш ще се пръсне всеки момент. Шегувате се. Ужасено каза той. Имате ли изобщо някаква представа колко ще струва подобна операция? В сегашното му състояние, между 2 и 3 милиона роя, каза Чандрис. Предполагам, около процент и половина от сумата, за която бих могла да претендирам по закона за каперство. Емпирей няма закон за каперство, изръмжа Пир Базари и мрачно изгледа Ханан. Това е изнудване. Чандрис, не трябва да го правиш, запротестира Ханан. Млъквай, Ханан, каза Чандрис. Вижте, господин върховен сенатор. Независимо дали ви харесва или не, двамата с Коста сме най-близко до онова, което би минало за военни герои от изтеклите събития. Бихме могли да предизвикаме доста обществено внимание, стига да пожелаем. С изключение на факта, че не вярвам да го пожелаете, благо каза Форсайт. Особено с оглед на вашето минало и настоящото положение на господин Коста. О, разбира се, че предпочитаме да не се вдига шум, съгласи се Чандрис. Всъщност, дали ще бъде така зависи от вас. Форсайт се усмихна. От вас би станал чудесен политик от старата школа, госпожице Лалаша. Много добре. Господин Дайви ще получи своята операция. Сър. Започна възбудено Пир Базари. Но. Форсайт вдигна предупредително пръст към нея. Не защото ме притиснахте да го направя. А защото сте права, вие и Коста го заслужавате. Той огледа събралите се още веднъж. Ако няма повече въпроси, обявявам заседанието за закрито. С последно кимане към всеки от тях Форсайт стана и заедно с Пир Базари излязоха от стаята. При вратата Ронион спря, усмихна им се широко, махна с ръка за сбогом и ги последва. Не трябваше да го правиш. Орнина мина по край Коста и почти издърпа Чандрис от стола и я прегърна с всички сили. Но ти благодаря. Много ти благодаря. И аз искам. Ханан пристъпи към тях и ги прегърна. Групова прегръдка, Джерико, смигна той на Коста. Ще се присъединиш ли? Коста се усмихна. Някой друг път, благодаря. Това е то днешната младеж, с престорена печал отбеляза Ханан. Не разбира от хубавите неща в живота. О, стига, Ханан, сгълча го Орнина, след като се пуснаха. Историята на моя живот, със същия тон продължи Ханан. Между другото, страхотен анализ, Джерико. Аз съм с господин Пир Базари, не вярвам на нито думичка. Но въпреки всичко беше страхотно.
Обаче не беше прав за едно нещо, каза Чандрис. Ангелите влияят и върху страха от непосредствена опасност, поне мъничко. Когато ни нападна Трилинг, бях много по-спокойна, отколкото би трябвало да съм. Като се замисля, аз също, каза Коста и се намръщи при спомена за случката. Адреналинът му се беше покачил, без съмнение, но умът му си оставаше съвсем ясен. Неестествено ясен. Също и при Ангелиада. Права си, наистина въздейства. Може би тъкмо за това Върховният Сенат изглежда толкова спокоен пред заплахата от страна на мира, ядно промърмори Ханан. Сякаш изобщо не предприемат нищо срещу нея. Но са предприели, каза Коста. Системата от мрежи и катапулти е страхотна. Разгърнали са я и просто са престанали да се тревожат повече за нея. Чудя се как мирът е успял да премине, каза Чандрис. Не зная, каза Коста. Но предполагам, че ще разберем, след като изтеглят корабите си от Лореле и отново установим връзка с тях. Какво ще правиш сега, Джерико? Попита Орнина. Имаш ли нужда от квартира? Не, ще се оправя, каза Коста. Все още имам стая в института. Най-много за седмица-две, каза Ханан. О, за доста повече, увери го Коста. Независимо от ужасните предсказания на господин Пирбазари, институтът няма скоро да остане без работа. А може би и никога. Дори да се съгласят да върнат ангелите, със сигурност ще запазим няколко за проучвания. Безопасно ли ще е? Попита Орнина. Сигурен съм, че да, каза Коста. В края на краищата необходими са няколко хиляди антиангели и повече, за да се превърне Ангелиада в онова, което е сега. Няколко десетки не би трябвало да представляват проблем. Въпросът е вие какво ще правите? Обърна се Чандрис към Ханан и Орнина. Какво искаш да кажеш с това вие? Контрира Ханан. Нямаш ли предвид ние? Не оставаш ли с нас? Добави Орнина. Ами. Чандрис хвърли бърз поглед към Коста. Разбира се, бих искала. Но ако няма работа, как можете да си позволите да ме задържите? Искаш да кажеш, как бихме могли да си позволим да не те задържим, категорично заяви Ханан. Погледни нещата в очите, Чандрис. Сега си част от екипа. Не знаем какво бихме правили без теб, скъпа, нежно добави Орнина. И аз не зная какво бих правила без вас, тихо каза Чандрис. Но ако няма работа, ще има колкото си искаш, настоя Ханан. Куриерски услуги, превоз, туристически обиколки, все ще се оправим някак. Всъщност не мисля, че ще ви се наложи да се притеснявате за това, обади се Коста. Форсайт ми изглежда доста убедителен тип. И ако успее да убеди Върховния Сенат да се върнат ангелите, ще има доста нужда от хора като вас. Какво искаш да кажеш с това хора като вас? Намръщи се Орнина. Ами, не можете просто да ги пуснете пред Ангелиада като някаква космическа стръв и да се надявате тя да им се нахвърли, каза Коста. Лъчението ще ги изтласка навън, особено ако Ангелиада е достатъчно умна, за да разбере какво става. В общи линии, ще трябва направо да бъдат натъпкани в гърлото й. А единствените кораби, способни да се приближат достатъчно, са ловните. Лицето на Ханан светна. Как чудесно се нареждат нещата! Само не се въодушевявайте прекалено, предупреди ги Коста. Вече няма да сте герой, създаващи един по-добър свят за обикновените емпирейци. Ще им отнемате този свят поради причини, които половината от хората първоначално няма да разберат. Всички правим онова, което трябва да се прави, тихо каза Орнина. Освен това не сме се заели с тази работа, защото сме искали да бъдем герой. Права си, съгласи се Коста. Предполагам, че на някой просто им се налага. Той стана. Най-добре да се връщам в института и да започна да работя върху онова малко заплашително писъмце за Лорелей. Ще те видим ли по-късно? Попита Чандрис. Коста се пресегна и хвана ръката й. Внезапно си даде сметка, че винаги се е страхувал от Чандрис. Всъщност, винаги се беше страхувал от всички жени. Винаги го бе обяснявал като част от общия си проблем с обществото и винаги бе проклинал несръчността си и измъчващите го страхове на младостта. Но когато се изправи лице в лице срещу смъртта при Ангелиада, изведнъж всичките му страхове, че говори или постъпва погрешно, започнаха да му се струват незначителни. Може би това го бе направило зрял. Може би най-сетне бе пораснал. Разбира се. Можеш да бъдеш сигурна.
или може би, прошепна един глас в него, това са просто ангели.